Глава 22. Държат ни като затворници тук. Сабрина се разхождаше из сребърната стая. Пазят ни. Тони отвори консерва с пилешка супа и я изсипа в една тенджера. Тази стая е облицована с сребро и нито един вампир не може да се телепортира вътре. Тя не смееше да каже на приятелката си, че знае как да отключи вратата. Последното, от което се нуждаеха, бе бри да се шляе из Уайт Плейнс, твърдейки, че е видяла вампири и шейпшифтери пантери. Щеше да свърши отново в сенчестите дъбове, преди да е минала нощта. Бри седна на едно кресло. Това е пълна лудост. Тони разбърка супата, докато се топлеше на печката. Ще видиш, че нещата са по-лесни за приемане, щом организмът ти се изчисти от лекарствата. Защо ще искам да приема вампирите? И Карлос. Не мога да му повярвам. Чувствам се толкова предадена. Чичо ти бе този, който те предаде. Тони притъпи гнева, който я изгаряше от часове. Първо Ян се опита да я командва. Ванда се отнасяше с нея като с мекотело. Карлос някак си бе забравил да й каже, че е шейпшифтър, дори след като тя му бе разказала за вампирите. А Сабрина се държеше сякаш бяха съсипали живота й, а не го бяха спасили. Тони стисна зъби. Сигурна съм, че Карлос може да промени факта, че се е родил шейпшифтър, колкото и аз мога да променя това, че съм се родила извън брачно. Сабрина се прозя. Това е, нали? Приемаш всички тези същества, защото са отхвърлени от обществото, а ти винаги си се чувствала така. Тони щеше да спори, но се спря. Сабрина може и да бе права. Тя винаги бе изпитвала съчувствие към всеки, който се чувстваше недостоен или не се вписваше в обкръжението си. Ян мислеше, че не заслужава да бъде обичан, заради миналото си, това я бе разчувствало силно. Беше я направила целеустремена да му докаже, че греши. И готовността и тази вечер да се изложи на опасност, за да спаси вампирите, дали все още се опитваше да докаже, че самата тя бе достойна? Не мога да повярвам, че работиш за неживите, измърмори Бри. Имам предвид, била си нападната от вампири и след това започваш да работиш за тях. Това е пълна лудост. Има огромна разлика между бунтовниците, които ни нападнаха и вампирите, за които работя. Тони сипа от супата в две купи и ги занесе до масата. На мен ми изглеждат еднакво опасни. Сабрина седна на масата и се прозя. Уморена съм. Взела си доста силни лекарства. Тони сложи две лъжици на масата. Бри потърка очите си. Не мога да повярвам, че видях един от най-добрите си приятели да се превръща в пантера. Ще се опитаме да те върнем към нормалния ти живот възможно най-бързо. Ще ти трябват документите ти. Знаеш ли къде е чантата ти? В сенчестите дъбове или в къщата на чичо ти? Бри хапна малко от супата, докато мислеше. Не си спомням много. Мисля, че все още е в къщата на чичо Джо. Ние ще я вземем. Бри се намръщи. Когато казваш ние, имаш предвид ти онзи вампир? Да, Ян. Той те командваше. Опитваше да ме предпази. Тони бе осъзнала прекалено късно колко беззащитна щеше да бъде. Винаги се бе била добре на тренировките, но добрите вампири се биеха с чест. Бунтовниците се телепортираха и вземаха заложници. Трудно е да се състезаваш с вампир. Точно. Бри остави лъжицата си. Не можеш да се състезаваш с тях, Тони. Ти не принадлежиш към техния свят. Какво те накара да се присъединиш към тях? Направих го заради теб. Исках да намеря доказателство за съществуването им, за да докажа, че нямаш делюзии. Очите на Бри се изпълниха с сълзи. Съжалявам. Ето ме тук, създавайки ти главоболия, когато ти си такава добра приятелка. Винаги си била тук за мен. Сълзите пареха в очите на Тони. Стига толкова, че и двете ще се разцеврим. Бри подсмръкна. Страх ме е за теб, че си с тези създания. Не искам да те изгубя. Не си ме изгубила. Бри се намръщи. Ти каза, че си влюбена в него. Тони остави лъжицата си. Така е. От колко време го познаваш? Седмица? Малко по-дълго. Тони занесе купата си до мивката. Но недостатъчно. Може ли една връзка, създадена толкова бързо да издържи цял живот? Тони изми купата си, а след това и тенджерата. Коментарът на Бри бе хъплив, но тя знаеше, че приятелката й бе наистина загрижена за нея. Не съм сигурна как ще се подредят нещата. И дали изобщо могат да се подредят. Но наистина знам, че го обичам.
Много е привлекателен, признавам си, но Тони, той е мъртъв. Само през половината време. И ти искаш половин живот. Сабрина се прозя отново. Иди да си легнеш. Изтощена си. Тони занесе купата и до мивката. Работим по плана си 10 години. Знам. Тони изми купата й. Не можеш да имаш и двата свята, Тони. Тя се обърна и видя Бри да се качва на леглото. Същото легло, в което бе видяла Ян в мъртвешкия му сън, където бе докоснала тръпчинката на брадичката му. Наистина го обичам. Това е една глава от живота ти, но тя вече приключи, прошепна Бри. Точно като ада, през който преминах аз през последната седмица. Време е да продължим напред. Тони изгаси лампите, за да може приятелката й да поспи. След това седна в креслото. В гърдите й се настани тъпа болка. Тя се увеличаваше все повече, докато действителността я нападаше. През последните 10 години се бе вкопчила в мисълта за сиропиталището като удавник за сламка. Това я караше да продължи напред, когато работата в училище й се виждаше прекалено трудна. Беше й давала благородна цел и идентичност, когато се бе чувствала маловажна и недостойна. Не бе очаквала Ян да се появи в живота й, или любовта да разцъфне в сърцето й и да я накара да се почувства цяла. Няколко пъти през изминалата седмица се бе чувствала разкъсвана между двата свята, новия на вампирите и стария, където бе Бри. Когато Ян ни бе предложил помощта си, за да спасят приятелката й, тя бе ликувала, сякаш двата свята най-после се бяха свързали и можеше да ги има едновременно. Болката в гърдите й се усили, стискайки сърцето й. Ами ако тези два свята никога не можеха да съществуват заедно? Ако бе принудена да избере, как можеше да предаде Сабрина след всичко, през което бяха преминали? Как можеше да се откаже от Ян? Бе станало почти обяд, когато Тони се събуди в голямото легло. Тя погледна към Сабрина, която спеше спокойно до нея и се зачуди къде ли Ян прекарваше мъртвешкия си сън. Вероятно в другата стая заедно с останалите мъже. Тя се изкъпа и пропусна сутрешните си убеждения. Сега те изглеждаха като жестока подигравка. Да, тя заслужаваше да бъде обичана, но това не й гарантираше, че нещата ще се получат. Облече униформата си и пусна телефона в джоба си. Време беше да иде да види мечката. Началника си. Качи се до първия етаж с асансьора и тръгна по коридора. И каква мечка, всъщност, бе той? Приятелски настрой на малка мечка като бобо или огромно гризли? През ума и мина картина как Хауърд се превръща в ярко-жълто пухкаво мече с слънце на коремчето. Тя изсумтя. Е, защо не? Щом вампирите наистина съществуват, защо да не съществуват и грижовните мечета? Тони подмина няколко смъртни работника, които вършеха всекидневните си задължения. Доколкото те знаеха, Роматех произвеждаше синтетична кръв за различни болници. И наистина бе така. Служителите нямаха идея, че нощната смяна се състоеше от вампири, които произвеждаха шоко кръв, кръв лайт, газирана кръв, криски и кървава бира. Нощ и ден. Два различни свята. Дали бе възможно да живее и в двата? Мина по край забавачницата на Константин. Малкият и липсваше. Докато минаваше по край стоматологичния кабинет на Шана, забеляза табелата на вратата. В почивка съм, ще се върна скоро. Шана, която успяваше да живее и в двата свята, все още имаше проблеми с това да държи себе си и семейството си в безопасност. Тони влезе в офиса на охраната на МакКей. Здрасти, Хауърд. Не мисли за него като за мечка. Съжалявам, че закъснях. Няма проблем. Не си изпуснала нищо. Хауърд седеше зад бюрото си, изглеждайки ведър както обичайно. Днес няма голямо раздвижване. Не е гризли, помисли си Тони. Прекалено дружелюбен и добродушен. Може би розовата веселушка звезда. Тя седна до него точно когато той бутна кутията с понички към нея. Звезда герой от анимационния филм Грижовните мечета. Б. Пере. Благодаря. Тони се поколеба с ръка на половината път до кутията. Имаше обикновени понички и мечи лапи звезда. Тя бързо взе една обикновена поничка и се вгледа в мониторите. Можеше да види Сабрина, която все още спеше в сребърната стая. Финиас и Дугъл бяха на леглата в стаята на охраната, а Ян спеше на пода. Горкият. Макар че едва ли щеше да забележи твърдия пот. Звезда вид сладкиш подобен на поничките. Б. Пере. Чух, че с нощи нещата са се разгорещили в палави дяволи. Хауърд си взе една меча лапа от кутията.
Да, доста. Тони трепна и напъха поничката в устата си, за да не й се налага да говори. Като девица. Чу се да припява женски глас. Тони седна изправена и се огледа наоколо. Хауърд се изхили. Панталоните ти пеят. Тя скочи и извади телефона от джоба си. Отговори и прекъсна твърдението на Мадона, че е докосната за първи път. Това без съмнение бе идеята на Карлос за шега. Можеше да се смее през целия път до ада. Ало. Менина, как си? Карлос, Тони прекоси офиса. Кълна се, че ще ти изтръгна ноктите. Той се разсмя. Виждам, че харесваш новия си рингтон. Как е Сабрина? Все още спи. Тони погледна към монитора. Може ли да говориш свободно? Разбира се. Аз съм в офиса на охраната с Хауърд Беър звезда. Ах, бар. Звезда игра на думи, Беранг. С. Означава мечка. Б. Пере. Тя трепна. Хауърд се изкиска и взе още една меча лапа. Менина, току-що полицията бе в сградата, търсейки тепибри. Тропаха на вратите на всички съседи и питаха за вас. Тони преглътна тежко. Значи мислят, че съм замесена в изчезването й? Подозират те. Мен също ме разпитваха и искаха да разгледат апартамента ми. Господи, ами Теди. Не се тревожи. Тази сутрин му дадох малко пари и го пратих за нови дрехи и нова прическа. Трябва да се срещнем на площад Вашингтон в 3 часа. Значи той е добре. Тони се бе притеснявала, че Теди не бе напълно готов за реалния свят. Много е щастлив. Полицията търси и него. Имат снимки на двамата с Бри. Предполагам, че болницата прави снимки на всичките си пациенти, когато ги приемат. Държах се сякаш съм напълно шокиран и притеснен относно изчезването на Бри. Добре. Тони можеше да си представи как Карлос изнася правдоподобно шоу за пред полицията. Те си мислят, че Теди и Сабрина може да имат романтична връзка и да са избягали заедно. Казаха ли нещо за онзи Брадли? Попита Тони. Не, предполагам, че болницата иска да покрие този малък проблем. Тони отново провери монитора. Бри все още спеше. Попитах я за чантата й. Тя си мисли, че може все още да е в къщата на Чичуй. Хе-ме-ме, Карлос млъкна. Мога да отида и да проверя дали прислужницата ще ми я даде. Но проблемът с Чичуй, който иска да я върне в психиатрията, ще е още на лице. И проблемите с полицията, добави Карлос. Днес след обед ще доведа Теди и ще обсъдим възможностите. Това звучи добре. Аз. Надявам се, че Бри ще преодолее страха си от мен, тъжно каза Карлос. И аз се надявам. Тони затвори. Искаше и се Бри да преодолее страха си и от петте сирачета. Бедните деца се нуждаеха от помощ. Нуждаеха се от приемане и любов, за да не пораснат, чувствайки се като чудовища, които заслужават да бъдат избити като родителите им. Идва един пазач. Хауърд се изправи и закоцука към вратата. Тони забеляза охранителя от дневната смяна на Роматех на един от мониторите. Той носеше малка златна кутия. Хауърд отвори вратата. Да. На портата направиха доставка. За Тони Дейвис. Благодаря. Хауърд затвори вратата и подаде малката кутия на Тони. Тя я огледа внимателно. Наистина ли очакват да се хвана на това отново? Хауърд се усмихна. Този път е истинска. Снощи видях Иън да го поръчва онлайн. Наистина ли? Тони сграбчи кутията и отвърза златната панделка. В кутията, налегло от памук, лежеше красиво златно, изящно сърце. Тя се усмихна. Дизайнът му показваше, че вътре в сърцето няма нищо скрито. То бе чисто. В горната част на кутията бе поставена бележка. Скъпа моя Дайтона, ти върна слънчевата светлина отново в живота ми. Иън. Тони притисна бележката до сърцето си, което преливаше от емоции. В този момент знаеше, че каквото и да се случеше, тя щеше да постъпи правилно, стига да следваше сърцето си. Щом Иън се събуди в четвъртък вечер, той предупреди Дугъл и Финиас да бъдат още по-бдителни. И Едрек щеше да е напълно излекуван след мъртвешкия си сън и без съмнение щеше да крои планове за отмъщение заради срамната си загуба в Палави дяволи. Докато Финиас и Дугъл правеха обиколката си в Роматех и околностите му, Иън се обади на Ангъс, за да го информира и да поиска още пазачи. Шотландецът все още бе в дома на Жан Люк в Тексас. Тъй като Джак и Золтан планираха да се приберат в Европа скоро, те се съгласиха да останат в Нью Йорк за няколко нощи, преди да се телепортират на изток.
Щяха да пристигнат, преди да се съмне. Бърза проверка на мониторите в офиса на охраната му показа местоположението на Тони. Тя бе в кафетерията на Роматех заедно с Сабрина, Карлос и Теди. Той се вгледа по-внимателно в монитора. Тони носеше веришката с сърцето, който той бе поръчал. Това бе добър знак. Смееше се с Карлос и Теди. Сабрина се хранеше мълчаливо и от време на време хвърляше притеснен поглед към Карлос. Хауърд му бе казал, че шейпшифтърът и Теди са дошли преди час и са попълнили молби за работа в McKay Security and Investigations. От Карлос щеше да стане страхотен охранител, когато не бе заед да издирва останалата част от вида си. А що се отнасяше за Теди, Иан имаше други планове за него. Той спря в офиса на Шана и взе папката й, след това продължи към кафетерията. Красивите зелени очи на Тони грейнаха, щом той ги приближи. Ръката й се премести към златното сърце на гърдите й. Благодаря ти. Моля. Той я целуна по бузата, след това поздрави останалите. Сабрина го наблюдаваше любопитно. Носи килт, прошепна тя на Тони. Той е средновековен шотландец, прошепна и Тони. О! Очите на Сабрина станаха огромни. Остана ни малко начос, Карлос посочи към чинията на масата. Но предполагам, че не си заинтересован. Вече се нахраних. Иан седна на края на масата. Някой, който познаваме? Кехлибарените очи на Карлос блеснаха. Ох! Той погледна към Тони. Иан се усмихна, защото бе чул ритника под масата. Пие предимно АП положителна. Тя ми е любима. Щом бузите на Тони почервеняха, той пое дълбоко въздух. Ухаеш като самия рай. Тя се изчерви още по-силно. Може да усетиш различните кръвни групи. И можеш да разбереш какъв тип имат различните хора. Да. Щом Сабрина се намръщи и се обърна настрани, Иан осъзна, че е най-добре да смени темата. Той потупа папката, която бе взел от офиса на Шана. Това е нещо, по което Роман и Шана работят, откакто Константин започна да левитира, когато стана на 3 месеца. Той погледна към Сабрина и Теди. Ще обясня. Роман Драганести е собственик на Роматех и създател на синтетичната кръв. Вече им казах кой е, заяви Тони. А Хауърд разказа на Теди и мен за войната с бунтовниците, добави Карлос. Добре, Иан отвори папката. Роман и Шана очакват второто си дете. Хедър и Жан Люк също планират да имат деца. Говориш за полувампирски деца. Попита Сабрина и носът ти се сбръчка. Да, това е единственият начин да бъдем бащи, Иан хвърли един поглед към Тони, чудейки се как би се чувствала тя да даде живот на едно подобно дете. Погледът и срещна неговия и очите и се разшириха. Дали знаеше какво си мисли той? Дали осъзнаваше колко дълбоко се влюбваше в нея? Карлос прочисти гърлото си. Иан прекъсна зрителния контакт и извади няколко големи снимки от папката. Постави ги на масата. Това е собственост в Горен Ню Йорк, която Роман купи наскоро. Има имение, доста други сгради, басейн, тенис корт и 300 акра земя. Леле! Теди сграбчи една снимка. Огромно е. Тони изучаваше снимката на основната сграда. Красиво е. Тя подаде снимката на Сабрина. Впечатляващо. Карлос гледаше въздушна снимка на цялата собственост. Роман трябва да е изключително заможен. Да, но това не е замислено като нещо, с което да покаже богатството си. Роман иска да го запазим в тайна. Преди известно време двамата с Шана осъзнаха, че децата ще се нуждаят от безопасно място, където да се образоват и да опознаят специалните си сили. Теди вдигна поглед от снимката, която изучаваше. Възнамерявате да превърнете това имение в училище? Да. Иан им подаде останалите снимки. Разбирате необходимостта от това всичко да остане в тайна. Децата, посещаващи това училище, ще бъдат уникални. А децата от моя вид? Попита Карлос. Те ще бъдат ли добре дошли там? Да, кимна Иан. Всяко дете с различни от нормалните способности. Или деца, които просто знаят прекалено много. Дъщерята на Хедър попада в тази категория. Това е страхотно. Теди разглеждаше различните снимки. Училище за бъдещи супергерой. Ще живеят ли в кампуса? Могат да го направят, Иан свира мене. Някои от децата на вампирите могат да бъдат телепортирани, ако предпочитат да живеят у дома си. Това е прекрасно. Тони подаде друга снимка на Сабрина.
Нямам търпение да те запозная с Константин. Той е толкова умен и сладък. И вече може да левитира и да се телепортира. Сабрина остана мълчалива, мръщайки се на снимките. Виж това. Карлос посочи към снимката с езерото. Тук има остров. Това ще е идеалното място за моите деца да тренират, без да поставят другите деца в опасност. Тони се облегна напред, за да погледне. Това е страхотна идея. Главният проблем, който имат Роман и Шана, продължи Ян, е да намерят учители и администрация, на които могат да се доверят. Бройте ме, каза Теди. Мен също, каза Карлос. С удоволствие ще доведа сираците си тук. Ян погледна Тони въпросително. Какво мислиш? Мисля, че е много умно от страна на Роман и Шана да планират това предварително. Не мисля, че Тино би бил щастлив в обикновено училище. Тя се обърна към Сабрина. Това би било интересно място за работа, не мислиш ли? Сабрина бавно събра снимките. Мястото наистина е красиво. И идеята е интересна. Тя погледна Тони притеснено. Но това не беше нашият план. Ние искахме да помогнем на деца, които нямат дом, които гладуват или страдат. Този Константин има баща билионер, който ще се погрижи за него. Ами децата, които нямат никой? Не можем да им обърнем гръб само защото тези деца-мутанти са по-интересни. Бузите на Тони почервеняха. Моля те, не ги наричай мутанти. Сабрина присви очи. Ти не планираш да имаш такова, нали? Настана неловка тишина. Ян наблюдаваше Тони внимателно, но тя избягваше да го погледне. Изчервяването й се засили. Да не би да се срамуваше, че е обвързана с него. Сабрина отблъсна купчината снимки. Това е достойно за уважение, но не е нашият план. Двете с Тони работим по нашата идея в продължение на 10 години. Тони затвори очи с болезнено изражение. Фиан се надигна вълна на паника. Ами ако тя реши да напусне света на вампирите завинаги? Какво щеше да стане, ако тя го напусне? Той сграбчи снимките. Тук има 300 акра. Може да построим още сгради. Няма да е нужно да обърнем гръб на нито едно дете. Тони най-накрая погледна към него. Може да направим обикновено сиропиталище там. Ян хвана ръката й. Ще трябва да съгласуваме всичко с Роман. Но аз наистина искам да запазиш и двата свята. Не трябва да избираш единия или другия. Очите й заблестяха от влага. Това би било добре. Виж това поле за димението. Карлос показа снимката на Сабрина. От него ще стане страхотно футболно игрище. Тя изсумтя. Разбирам къде са насочени приоритетите ти. Хайде, Сабрина. Теди се наведе напред. Това е най-страхотната възможност. Тя въздъхна. Ще си помисля. Още ми е необходимо време да се приспособя към всичко това. Тя погледна предпазливо към Карлос и Ян. А и все още имам една година да уча. Стига да мога да се върна в училище без чичо ми да се опитва да ме заключи някъде. Точно за това говорехме, преди да се появиш. Тони си взе от чипса и го хапна. Трябва да вземем чантата на Бри от къщата на чичо и някак си да го убедим да остави нея и парите и намира. Карлос взе солницата и поръси чипса с още сол. Днес дойде полицията и търсиха Бри, Теди и Тони. Трябва да оправим тази каша преди някой от нас да бъде арестуван. Ян се замисли, докато прибираше снимките обратно в папката. Къде живее този чичо? Уест Честър. Карлос си хапна от чипса. Ходил съм там преди. Мисля, че мога да накарам прислужницата да ми донесе нещата на Бри. Аз трябва да отида, каза Сабрина. Ян поклати глава. Не, ти си в по-голяма безопасност тук с Теди. Той се изправи. Карлос, закарай Тони до къщата на чичото. След това ми се обадете и аз ще се телепортирам, за да се срещнем там. Първо трябва да ида някъде другаде. Къде? Попита Тони. Какво планираш? Оставих пелерината си в Шотландия. Но Роман има вампирска пелерина и смокинг в градската къща. Първо трябва да си облека костюма. Тони го погледна изненадана. Костюм. Теди се ухили. Яко, винаги съм казвал, че ти трябва пелерина. Сабрина се намръщи. Какво ще правиш с чичо ми? Не се притеснявай. Няма да му навредя, Ян се усмихна. Но не мисля, че чичо ти ще се зарадва на запознанството си с граф Дракула. Глава 23. Изглеждаш много красив. Тони намести черната вратовръзка на Ян.
Той тък му се бе телепортирал в задната алея на къщата на Проктера в Уестчестър. Предполага се, че трябва да изглеждам страшен, измърмори той. По-скоро секси. Тони прокара пръсти по елегантния му смокинг. Черната му сатенена пелерина бе червена отвътре, а черната му коса се къдреше в изправената яка. Ако снимах филм за вампири, щях да те наема на секундата. Карлос прочисти гърлото си. Ако вие двамата сте приключили с това да се възхищавате един на друг, нека да се заемем с задачата си. Той приближи до задната врата за кухнята и почука тихо. Прислужницата надникна през прозореца и се усмихна, щом Карлос и помаха. Тя отвори вратата и му каза нещо тихо на испански. Той посочи към Тони и Ани, прислужницата кимна. Мария ще ме пусне да се промъкна по задното стълбище, каза им Карлос. Ще взема нещата на Бри и ще се срещна с вас долу. Каза, че докторът е в библиотеката, отпред в къщата. Аз ще заобиколя. Иан изчезна в сенките. Карлос се промъкна към стълбището, докато Мария водеше Тони към библиотеката. Доктор Джо Проктер обикаляше зад бюрото си, говорейки по телефона си. Виж какво, Дженкинс, предполага се, че си най-добрият частен детектив в бранша. Не ми казвай, че не можеш да намериш едно скапано момиче. Той спря и потърка с ръка плешивата си глава. Да, осъзнавам, че сигурно някой й помага. Това е. Той забеляза Тони на входа на библиотеката. Ще ти се обадя по-късно. Джо метна телефона на бюрото си и тръгна към Тони. Коя си ти? Тони Дейвис, съквартирантката на Сабрина. Той се поколеба, след това се ухили широко. Тони, колко прекрасно е да се запозная с теб. Сигурно се притесняваш ужасно за Сабрина. Нека те уверя, че не щадя никакви ресурси, за да я намеря. Ти не знаеш нищо за изчезването й, нали? Никога няма да я намериш. Усмивката му се превърна в озъбване. Ти си й помогнала да избяга, нали? Той се върна до бюрото си и взе телефона си. Ще те предам на полицията. Естествено може да избегнеш това да бъдеш арестувана, ако ми кажеш къде е Сабрина. Давай. Обади им се. И аз искам да съобщя за някои престъпления. Нека да видим, имаме злоупотреба с медицинското ви служебно положение за това, че твърдите, че Сабрина има халюцинации, когато не е така. Той повдигна брадичка. Всеки психиатър ще се съгласи с диагнозата ми. След това имаме незаконно присвояване на попечителски айфон и това, че я държахте като затворник, за да крадете още от парите й. Той затвори телефона си. Не можеш да докажеш нищо от това. Тони тръгна към него. Веднъж, щом полицията разследва финансовите ви доклади, всичко ще стане много ясно. Вие държахте Сабрина като затворник. Обявихте я за луда. Опитахте се да откраднете целия й живот. Не, не, той размаха ръка във въздуха. Нямаше да я държа затворена завинаги. Просто ми трябваха малко пари, за да платя дълговете си от залаганията. Тогава щяха да дойдат други дългове. Проктер присви очи. Онези мъже щяха да ме убият. Нямах никакъв избор. Те са най-малкия ви проблем. Не се ли питате как изчезна Бри? Той я наблюдаваше внимателно. Разбира се, че се чудя. Вие я затворихте, защото тя твърдеше, че вампирите съществуват наистина. Но само един вампир би успял да й помогне да избяга. Ти си откачена като нея, очите на Проктер блеснаха. Ще ви заключа и двете. Тони се усмихна. Може да опиташ. Но първо нека те запозна с някой. Тя вдигна ръка в знак за Ян, който чакаше отвън пред прозореца. Тялото му се материализира в средата на стаята. Проктер ахна и отстъпи назад. Какво? Това? Това е някакъв трик. Ян вдигна ръце, развявайки пелерината си. Ти не вярваш в съществуването на неживите. Тони прехапа устна, за да не се разсмее. В фалшивия трансилвански акцент на Ян се долавяше шотландска нотка. Това е не. Невъзможно, заекна Проктер. Ян се спусна към бюрото с вампирска скорост. Проктер се запрепъва назад и се блъсна в рафта с книги. Сега ще повярваш. Ян се издигна във въздуха. Тони трепна, когато главата му почти се блъсна в тавана. Поне Проктер имаше вид на напълно ужасен, когато се скри зад бюрото си. Според нея Ян изглеждаше просто ужасно сладък. Той скочи на бюрото изведнъж и очите му заблестяха по-светло сини, а зъбите му се показаха. Тони трепна. Това не беше много сладко.
Проктор се сви на кълбо на пода, вдигайки ръце да се предпази. Не ме наранявай. Моля те. Съскайки и анметна пелерината над раменете си. Тони залитна, когато коленете й омекнаха. Господи, той се бе вживял напълно в ролята си на чудовище, а всичко, за което тя можеше да мисли, бе захапи ме. Колко странно бе, че атаката на бунтовниците я бе ужасила и отвратила, докато мисълта за това как я не хапе караше кожата й да трепери в очакване. Лицето й изгаряше и тя чувстваше как се изчервява цялата, и усещаше как кръвта бушува във вените й. Движеща се все по-бързо и по-бързо, сякаш се нуждаеше да избяга, сякаш го зовеше. Иън се обърна към нея и една вълна от страст почти я събори. Тя ахна, когато сините му очи станаха червени. О, Боже, той знаеше, че тя е възбудена. Отстъпи назад, вдигайки ръка към гърлото си. Сърцето й бунтеше като подивяло. Бедрата й се притиснаха заедно с внезапна нужда. Господи, нищо чудно, че през вековете жените са му предлагали кръв. Иън се обърна отново към треперещия доктор, свит на пода. Той изпъна дясната си ръка и Проктор потръпна сякаш го бе ударила невидима сила. Ти си под мой контрол, сега очите на Иън блестяха ярко сини и Тони осъзна, че той използва контрол над съзнанието. Ти си смирен роб, аз съм твоят господар. Ти си смирен роб, аз съм твоят господар, прошепна Проктор с разширени и стъклени очи. Иън се намръщи. Не, аз съм господарят. Ти си господарят, каза Проктор. Тони потисна една усмивка. Иън не бе много добър в това да е зло чудовище. Нищо чудно, че го обожаваше. Слушай ме и ми се подчинявай, нареди Иън. Никога повече няма да крадеш от Сабрина. Никога няма да се бъркаш в живота й. Ще бъдеш нейният почтен чичо. Разбрали ме? Да, господарю. Иън се обърна към Тони. Нещо друго. Да се обади в полицията, прошепна тя. Иън отново изпъна ръка. Ще прекратиш търсенето на Сабрина и Теди. Ще кажеш на полицията, че си сгрешил. Ще попълниш формулярите за изписване. Никога повече няма да залагаш. Ще изплатиш дълговете си, използвайки собствените си ресурси. Проктор кимна. Да, господарю. Иън скочи от бюрото и застана до доктора. Няма да казваш на никой за тази нощ. Знам как да те намеря, Джозеф Проктор. Да, господарю. Приключихте ли? Попита Карлос от входа, ръцете му бяха пълни с нещата на Бри. Прислужницата гледаше любопитно към Иън. Още нещо, Иън се обърна към Проктор. Ще се отнасяш почтително с прислужницата си. Постави ръка върху главата на доктора и той потъна в дълбок сън. Благодаря ви, Сеалалор. Мария се прекръсти, след това ги поведе към задната врата. Сабрина добре ли е? Да, каза и Тони. Благодарим ти за помощта. Грациас. Карлос целуна прислужницата по бузата. Мария се изкикоти и затвори вратата. Беше прекрасен. Тони прегърна Иън. Благодаря ти. Той се усмихна и я целуна по челото. Вземете си стая, измърмори Карлос и се отправи към колата. Той прибра нещата на Бри в багажника. Докато вървяха към колата на Карлос, Иън държеше Тони за ръка. Золтан и Джак ще пристигнат преди изгрев. В Роматех няма достатъчно стаи за всички, затова ще се върнем в градската къща, за да спим. Сигурен ли си, че там е безопасно? Попита Тони. През деня ще е безопасно, отговори Иън. Бунтовниците ще бъдат мъртви, колкото нас. А и Хауърд ще е там. Карлос също. Добре, Тони спря до ягуара на Карлос. Идваш ли с нас, Дракула? Ще се видим по-късно, съкровище. И той изчезна. Но тя не го видя по-късно. След като Карлос я върна в Роматех, и те съобщиха добрите новини на Сабрина и Теди, Бри незабавно пожела да се прибере в къщи при Лондър Кити. След като всички се събраха в апартамента на Бри, си поръчаха китайско и празнуваха. Хауърд бе помолил Карлос да започне работа веднага, затова той събра малко дрехи, които да вземе с себе си в градската къща. Тони също събра още малко от своите. Притесняваше се да остави Бри сама, затова Теди предложи да остане през нощта в апартамента. Когато Карлос и Тони пристигнаха в къщата на Роман Драганести в Горен Ист Сайд, вече бе 10 вечерта, а им отне още половин час Карлос да огледа и да се възхити на всяка стая в къщата. Избра си стаята до тази на Тони. Това е идеално за мен, Менина, той прокара одобрително ръка по таблата на леглото, изработена от дърво и ковано желязо.
Харесва ми испанското обзавеждане. Мисля, че стаята е принадлежала на една средновековна испанска дама, която се казва Мария Консуела, каза Тони. Какво се е случило с нея? Карлос сложи куфъра си върху плюшената червена завивка. Тони се опита да си спомни какво й бе разказал Дугъл за бившия харем, когато се бе нанесла тук преди малко повече от седмица. Бе толкова отвратена от идеята за харем, че не бе обърнала внимание на половината от нещата, които й бе казал. Моята стая е била на някаква средновековна мацка, която се казва принцеса Джоана. Тя и Мария Консуела не са били особено очаровани от идеята да са съсобственици на палави дяволи, затова продали дяловете си на Ванда и се преместили в Европа. Мисля, че в Лондон. Карлос отвори куфъра си и започна да вади дрехите си. Трябва да ти благодаря, приятелко. Това е възможно най-добрата работа за мен. Хауърд каза, че ще съобразят смените ми с оставащите ми лекции, за да мога да завърша. Това е страхотно. Тони забеляза купчината с бельото му. Имаше с леопардова шарка, а също така и с тигрова. Ще се съобразят и с пътуванията за проучването ми. Никога не бих намерил друг толкова разбран работодател. Е, вампирите знаят колко силно се нуждаят от смъртни, на които могат да разчитат. Не, че Карлос бе напълно смъртен. Карлос Пантера. Тони се удари мислено по челото. Трябваше да се досети. Трепна, когато той постави още един предмет на леглото. Божичко. Това беше най-голямата нокторезачка, която бе виждала. Всичко е толкова прекрасно, Менина. Винаги е трябвало да пазя тайната си. Ами в тайна. Но с тази работа съм свободен да бъда себе си. В действителност това, че съм шейпшифтър тук се смята за плюс. И намерих дом за моите сираци. Тони се усмихна. Много се радвам за тях. И за теб. Карлос заобиколи леглото и я прегърна. Благодаря ти толкова много. Аз ти благодаря, Карлос. Ти винаги си бил прекрасен приятел. Тя потисна порива си да го почеше за душите. Той направо си мъркаше. Ще те оставя да се нанесеш. Нали знаеш, трябва да станем преди изгрев. Тя тръгна към вратата. Той взе част от дрехите си и се отправи към гардероба от тъмно дърво с орнаменти. Какво ще правиш, Менина? Ще останеш ли си Ан, или ще се върнеш при Сабрина? Това бе въпросът на деня. Тони хвана златното сърце, което лежеше върху гърдите й. Надявам се, че няма да ми се наложи да избирам единия или другия. Ще ми се да вярвам, че Сабрина ще размисли, ако й дадем време. Карлос кимна. Понякога човек трябва да се осмели да мечтае. Тони отиде в спалнята си, повтаряйки си тези думи. Осмели се да мечтаеш. Тя обичаше Бри, обичаше Иан. Трябваше да вярва, че нещата щяха да се подредят. Тя се успа сутринта и не се събуди, докато не чу Карлос да тропа по вратата й. Ей, сега ще дойда, извика Тони. Подяволите, подяволите, подяволите. Мразеше тези ранни събуждания. Изкъпа се набързо и облече униформата си. Бързаше надолу по стълбите и хващаше все още мократа си коса на опашка, когато забеляза Золтан Заквари Джакомо ди Венеция, познат още като Джак, да се качват по стълбите. Белисима, прекрасна както винаги, поклони се Джак. Господи, биваше си го. Тони оценяваше комплимента, но знаеше, че мъжката и униформа бе огромна и грозна, а тя бе сложила много малко грим. За нощта ли се оттегляте, момчета, имам предвид деня. Да. Ще бъдем в гостните на четвъртия етаж, каза Золтан. Между прозявката му и унгарския му акцент бе доста трудно да го разбере. Белисима, ще ме наглеждаш ли лично ти? Кафявите очи на Джак блеснаха. Ако искаш, разбира се. Молто бене. Цяо, Белисима звезда. Звезда много добре. Чао, красавица Ид. Ес. Б. Пере. Джак продължи по стълбите. Золтан тръгна след него. Мислиш да спиш гол, нали? Джак се подсмихна. Тони завъртя очи, след това хукна надолу по стълбите. С надеждата, че Иан щеше да е още буден. В фоайето срещна Дугъл и Финиас, заплатени към мазето. Финиас се прозя. Лека нощ, сладка. Лека нощ. Или сутрин, тези момчета я объркваха. Виждали ли сте Иан? Вече си легна, Дугъл затвори вратата на мазето зад себе си. Прекалено късно. Подяволите. Беше трудно да имаш приятел в смяната на гробището. Тръгна към кухнята. Добро утро. Хауърд седеше на масата, похапвайки си меч и лапи.
Отново понички. Ако продължи да ги яде, ще стане голяма като мечка. Забеляза, че Карлос ядеше нещо от купа. Това изглеждаше здравословно. Какво ядеш? Котешка храна. Хауърт избухна в смях, докато Карлос я погледна безизразно. Тони му се усмихна сладко. Чух, че имат нова антикосмата формула. Това е зърнена закуска. Карлос и показа кутията. Хе-ме-ме, специаленка за котенца. Може ли да я пробвам? Тя си взе една купа. Само ако спреш да си толкова злобна, изръмжа Карлос. Извинявай. Тони го потупа по главата. Знаеше, че е опака. Но бе толкова разочарована, че не бе видяла Иън. До зале си имаше дълго, дълго време. След закуска тя предложи да го провери. На петия етаж ли е? Да, Хауърт изпи чашата си с чай. С допълнително мед без съмнение. Какво ще кажеш, Карлос? Готов ли си за обучение по бойни изкуства? Искам да видя колко добре можеш да се биеш. Готов съм. Карлос и Хауърт тръгнаха към стълбите за мазето, а Тони започна дългото изкачване към петия етаж. Докато стигне до офиса на петия етаж, вече дишаше тежко. Стаята беше тъмна, алуминиевите штори бяха спуснати. В мивката имаше празна бутилка от кръв. Иън сигурно бе хапнал, преди да си легне. Тя отвори двойната врата, водеща към спалнята. От полузатворената баня се процеждаше светлина. Оставил си лампата включена. Срамота. Тя се приближи до лявата страна на леглото. Иън лежеше там облечен в бяла тениска и долнище на пижама с десен наплейт. Бе махнал кафеникавата завивка, за да легне на хладните памучни чершафи. Черната му коса бе разпусната от кожената връзка и създаваше драматичен контраст върху белите калъвки. Бе в обичайната си поза, в която спеше. По гръб, стъпалата му сочеха към тавана, а ръцете му бяха скръстени върху плоския му корем. Вероятно бе научил тази поза от векове, прекарани в сън в някой ковчег. Тони огледа втори път мястото под сплетените му ръце. В долнището на пижамата му определено се забелязваше голяма подотина. Тя се наведе, за да види по-добре. Божичко, бе заспал възбуден. Беше ли възможно подобно нещо? Изправи се, поемайки си дълбоко въздух. Палаво момче, прошепна тя и погледна към красивото му лице. По силната му челюст бе набола брада. Черните му мигли бяха толкова плътни. Щеше да го мрази, ако не го обичаше толкова много. Протегна се да докосне сладката тръпчинка на брадичката му. Изведнъж очите му се отвориха. Тони подскочи. Една ръка се обви около китката и в здрава хватка. Тя ахна. Изненада. Иън я хвана за ръцете и я преобърна върху леглото. Глава 24. Иън със сигурност я изненада. Тя лежеше на леглото, а красивата й уста бе останала отворена от изумление. Той се преобърна на една страна, за да е с лице към нея и се подпря на лакът. Ти не си мъртъв, прошепна тя. Той се усмихна. В момента не. Как? Да не си изпи лекарството? Онова остани буден? Да. Знам къде бе скрито. Тя седна. Но, Иън, то те кара да остаряваш. По една година за всеки ден, той свира мене. Така че ще изглеждам на 28, вместо на 27. Устата й отново остана отворена. Готов си да остарееш с една година. За да прекарам един ден с теб, да. Това е толкова сладко, тя се изпъна на леглото с лице към него. Но сигурен ли си, че трябва да си сладък? Имам предвид, ти си буден, а лошите спят. Усмивката му се разшири. Тя бе точно толкова воин, колкото него. Значи искаш да ги посека, докато са неспособни да се защитават? Тони трепна. Осъзнавам, че не е много благородно, но те биха го направили на мига. Да, така е, затова трябва да сме сигурни, че никога няма да намерят лекарството. Той се протегна да махне една мокра кадрица от бузата й. Всъщност бих се изкушил да ги избия всички и да приключим с цялата каша, но ги пазят 20 руски мафиоти въоръжени до зъби. Ох, тя направи физиономия. Това няма да е много приятно. Така е. Откакто Роман ги посети през деня, те са изключително предпазливи. Той прокара пръст по челюстта й. А го има и проблема с това да се превърне на въглен, ако изляза на слънце. Тогава предполагам, че трябва да останем вътре. Да. Иън плъзна пръста си по ухото й. Предполагам, че можем да измислим нещо, с което да запълним времето. Очите й блеснаха, когато погледна към долнището на пижамата му.
Изглежда, че ти си го измислил преди мен. Той се усмихна иронично. Един мъж трябва да е винаги подготвен. Беше истина, че докато лежеше в леглото, чакайки я да пристигне, се бе възбудил само при мисълта да се люби с нея. Знаеше, че сега очите му са червени. Стаята бе в червени сенки, а кожата на Тони изглеждаше розова и изпълнена с кръв. Щеше да е предизвикателство да запази контрол. Нарочно се бе наситил с синтетична кръв, за да го направи по-лесно. Начинът, по който го бе гледала, когато бе освободил всичките си вампирски сили в библиотеката на доктор Проктер, това бе изпитало контрола му до край. Бе чул как препуска сърцето й. Бе подушил възбудата й. Искаше му се да скочи върху нея и да забие зъби във врата й. Венците му изтръпнаха и той падна по гръб, стискайки очи. Контрол. Не смееше да се люби с нея, ако не можеше да се контролира. Добре ли си? Прошепна тя. Не искам да ти влияя по никакъв начин. Ако останеш в леглото ми, това трябва да е твое решение. Но знай, че ще те любя. Е, аз точно на това разчитам. Гласът звучеше приглушено, след това нещо меко падна на лицето му. Той го отметна настрани и отвори очи. В ръката му имаше синя риза. Нейната риза. Тя седеше до него, плъзгайки през рамките на сутиена по раменете си. Медальонът с форма на сърце, който й бе дал, лежеше между гърдите й. Сигурна ли си? Да не би да изглеждам несигурна. Тони метна сутиена си на пода. Той скочи, карайки я да легне по гръб. Обичам решителните жени. Тя се усмихна. Аз обичам агресивните мъже. И Ана разтвори ръка върху ребрата й. Знам, че не ме познаваш от много дълго време. Но те чаках с години. В продължение на векове. Мисля, че сърцето ми те разпозна още първата нощ, в която се срещнахме. Просто отне още няколко нощи на мозъка ми да навакса. Тя докосна лицето му. И при мен бе по същия начин. Той плъзна ръката си нагоре, за да покрие гърдата й. Искам да знаеш, че ще ти бъда верен. Обичам те. Това никога няма да се промени. О, Иан, тя обви ръце около врата му. Аз също те обичам. Той се наведе да целуне устните й. Бяха меки и влажни и се отвориха подканващо. Завъртя езика си вътре, изучавайки и вкусвайки сладостта й. Тя потръпна под него, толкова крехка в своята смъртност, но толкова силна в страстта си. Тони бе всичко, което той не бе. Всичко, което жадуваше. Живот и светлина. Чиста и добра. Езикът ти се плъзна по зъбите му, след това се уви смело около острия връх на единия му кучешки зъб. Той изстена. Дали осъзнаваше, как си играе с опасността? Тя притисна езика си към върха му. Иан прекъсна целувката, поемайки си рязко въздух. Кожата й, шията й, гърдите й, изглеждаха невероятно вкусни през червения му поглед. Господи, желая те. Обсипа с целувки гърлото и гърдите й. Бунтящото и сърце ехтеше в ушите му. Колкото по-бързо биеше то, толкова повече се разпалваха пламъците на страстта му. Иан плъзна ръка зад гърба и я повдигна във въздуха. Гърбът й се изви, притискайки гърдите й към устата му. С стон тя отмести ръце настрани и остави тялото си на неговите нужди. Иан наистина се нуждаеше от нея. Всеки сантиметър от нея. Захапваше и смучеше зърната й, докато те не станаха твърди в устата му. Засмука едното и леко ощипа другото. Когато дръпна и двете, тя ахна. О, моля те! Тя хвана тениската му и я дръпна. Той я измъкна през главата си и я хвърли. После разкопча колана и се насочи към ципа на панталоните й. По дяволите, никога не съм си мислил, че ще свалям мъжки панталони. Тя се разсмя и се опита да му помогне, като повдигна ханша си във въздуха. Той изстена при гледката. Издърпа панталоните й до глезените, но там спря заради обувките й. С едно бързо движение на китката те полетяха във въздуха. Чорапите и панталоните й ги последваха. Обичам краката ти. Хвана глезена и повдигна голия й крак, за да може да целуне прасеца й. Свали си панталона. Сега. Той погаделичка задната страна на коляното й. Кракът й трепна. Да. Сега. Постави глезена й на рамото си, след това се повдигна на колене, за да свали долнището на пижамата си. Ерекцията му изскочи. Тони се подпря на лакти, за да има по-добра гледка. Леле. Надявам се, че не очакваш да танцувам наоколо като онзи мъж от Палави дяволи. Иан хвърли долнището на пода. Кой мъж? Измърмори тя, а очите й не се отлепваха от слабините му.
Колкото повече го гледаше, толкова по-голям ставаше той. Ако продължаваше така, Ян нямаше да издържи още дълго. Трябваше да я разсее, при това бързо. Сега, докъде бяхме стигнали? Попита я и целуна глезена й. Не, тя свали крака си от рамото му и се наведе напред. Искам да те докосна. Тони обви ръка около ерекцията му. Ох, девойче! Няма да успея да издържа още дълго. О, хайде де, тя го стисна леко. Ти си силен мъж. Да, той остана без дъх, когато тя закачи връхчето му с палец. Вече се бе появила една капчица и тя я разнесе наоколо. Силен съм, той стисна зъби. Аз съм воин. Истински мъжага. Тони го бутна назад върху леглото. Главата му бе наполовина извън леглото. Той яхна, щом устата и го пое. И смачка завивката в юмруци. Можеше да издържи това. Не бе някой младок. Аз пораснах с няколко сантиметра през лятото. Дълбоко от гърлото и се чу звук на одобрение. Пръстите и гаделичкаха топките му, след това ги стиснаха. Езикът и се въртеше около пениса му. Стаята се завъртя около него. Не можеше да повярва. Случващото се бе различно от всичкия секс, който бе правил през вековете. Може би защото снаряжението му бе по-различно, по-голямо и по-зряло. Или може би бе, защото Тони бе. Тони. Тя се любеше с него. Той не искаше това да свърши никога. Но щеше да се случи при това дяволски скоро. Не, Тони. Тя погледна към него точно когато изгуби контрол. С стон той свърши върху гърдите й. Бе запазил достатъчно самообладание, за да се извърне от нея. Покрусен той се изхвърли по целите завивки на Роман. И проклетото нещо не спираше да излиза. Ох, девойче! Толкова съжалявам. Не съм свикнал с този дълъг. Не го контролирах както трябва. Ян сведе глава, прекалено засрамен, за да я погледне. Звукът на смях прекъсна тишината. Той погледна намусено към нея. Тя се търкаляше от страна на страна, смеейки се толкова силно, че очите й се бяха насълзили. Лицето му почервеня. О, това със сигурност е мечтата на всеки мъж, да му се присмиват в леглото. Ян, толкова си сладък. О, боже! Пенисът ми е прекалено голям. Извън контрол е. Тя имитира шотландския му акцент и се разсмя отново. Горкото бебе. Толкова е тъжно, че си свръхнадарен. Мисля, че ще се наложи да поплача. Той я погледна намръщено. Ти със сигурност се наслаждаваш на това. Разбира се, тя седна и изтри очите си. Въодушевена съм, че мога да те накарам да изгубиш контрол. Наистина ли? О, да. Това е вдъхващо сила, тя сви мускули. Обикновената смърт на караякия, безсмъртен вампир да изгуби контрол. Чувствам се като супер жена. Това ти харесва. Господи, да. Тони притисна ръка към гърдите си, след това се разсмя отново, щом пръстите й докоснаха спермата му. Хвана края на чершафа и избърса ръката и гърдите си. Ян бе удивен. Той можеше да се посрами пред Тони и тя все още да го обича. Бе най-големият късметлия на земята. И трябва да си призная, че наистина оценявам тези допълнителни сантиметри. Погледът ти падна върху чатала му. Великолепен си. Благодаря ти. Вече се чувстваше много по-добре. Лесно мога да бъда убеден отново да изгубя контрол, щом това те прави толкова щастлива. Устата й трепна. Много благородно от твоя страна. Живея, за да служа. Фактически, сега, когато не съм в опасност да избухна, мога да отделя повече време на това да ти доставя удоволствие. Тя повдигна вежди. Звучи добре. Да, той прокара пръсти по голия и крак. Ще си поставя за цел да те накарам да изгубиш контрол. Как да не обичаш един мъж с мисия? Той повдигна вежда. Свали си бельото, девойче. Тя се изкиска и легна назад. Слушам ви, средновековни войне, Тони пъхна палците си в ластика на бикините си и бавно ги смъкна. Може да се забавлявате с тялото ми. Така и ще направя. Той се наслаждаваше на начина, по който тя движеше бедрата си. Свали бикините до средата на бедрата си, но в позицията си не бе способна да стигне по-далеч. Ще бъдеш ли така любезен да ми предложиш малко помощ? С удоволствие, скъпа леди. Той закачи пръст в бельото и го смъкна по краката й. Благодаря ви, сър любезни. Южняшкият ти акцент се чу доста по-отчетливо и тя го погледна страстно. Той се подсмихна. Трябваше да се досети,
че това да се люби с Тони няма да може да се сравни с нищо, което е преживявал досега. Тя изпълваше сърцето му с радост. За мен е истинско удоволствие, красива леди. Иан хвърли бикините и във въздуха. Щом те надвиха гравитацията, той погледна нагоре и ги забеляза да висят от полилея. Тони отново привлече вниманието му, като премести единия си крак надясно, а след това с съблазнително движение на бедрата си, плъзна другия наляво. Надявам се, да се насладите на гледката. Определено. Той можеше да види как влагата блести по нежните игънки. Иан пое дълбоко въздух, наслаждавайки се на аромата на възбудата й. О, девойче, ти си най-красивата сред всички красиви девици. Хе-ме-ме. Прекалено мил си. Тя раздвижи провокативно бедра. Ще се постарая да се пригодя към мъжествения ти размер, каза тя и му се усмихна. Ще те ближа, докато не се взривиш от удоволствие. Очите й станаха огромни. Добре. Той сграбчи глезените и ги постави около врата си. Дръж се, съкровище. Нещата могат да излязат извън контрол. Тя се изкиска. Иан сграбчи бедрата и зарови лицето си в аромата й. Тя ахна, щом той започна да я ближе и се разтрепери, когато я засмука. Проникна с два пръста в нея и я погали леко. Дишайки тежко, тя размърда бедра в ритъма на пръстите му. Сега бе толкова мокра, толкова гореща, толкова красива. А той отново бе твърд. Погледна за последно към мократа й, изпълнена с кръв плът, след това се придвижи към финалния штурм. Размърда езика си, увеличавайки скоростта, както само един вампир може. Краката й се свиха. Ханшът й се повдигна. Почти бе там. Тони нададе вики потрепери. Вътрешните й мускули се свиха около пръстите му. Цялото й тяло се разтърси. Той целуна треперещите й бедра и свали краката й на леглото. Целуна корема и гърдите й. Подпираше се на ръцете си над нея и върхът на ерекцията му докосваше леко копринения й вход. Иан. Тя прокара ръце нагоре по гърба и раменете му. Искам да видя любовта в очите ти, когато вляза в теб, прошепна той. Имаш я, тя погледна към него. Обичам те. Той се плъзна в нея. Завладя го смесица от най-различни чувства. Радост, любов, еротично удоволствие и първичен мъжки триумф, що ме завладя. Възнамеряваше да се любят бавно, но тя бе толкова красива, толкова секси, толкова обичаща, че скоро и двамата се отправиха заедно към освобождаването. Не можеха да бъдат достатъчно близо. Краката й се сключиха около кръста му и телата им се сляха. Неговият оргазъм настъпи първи. Той се блъскаше в нея с скорост и свирепост, с която можеше да го прави само вампир. Тони извика и свърши разтърсена. Докато тялото й продължаваше да трепери, тя се притисна към него. О, Боже, задъха се тя, опитвайки да си поеме въздух. Той допря челото си до нейното, докато дишането им бавно се нормализира. Надявам се, че не съм те наранил, прошепна той. Не, беше. Прекрасно. Зрелищно. Разтърсващо. Да. Той падна до нея и я придърпа към себе си. Очите й се затвориха. Изтощи ме. Да. Иан затвори очи и потърка брадичката си в косата й. Един мъж лесно можеше да пожелая цяла вечност, прекарана така. Тони се събуди, осъзнавайки бавно, че е гола и е студено. Тя седна. В приглушената светлина, която се прокрадваше през открехнатата врата на банята, забеляза Иан до себе си. Погледът й се плъзна надолу по голото му тяло и се върна обратно на лицето му. Поразително красив мъж. Толкова секси. И бе толкова мил, да остарее с една година само за да бъде с нея. Дали действието на лекарството бе преминало? Той определено изглеждаше мъртъв за околния свят. Тя погледна към часовника на масичката до леглото. Господи, бе почти обяд. Карлос и Хауърд сигурно се чудиха какво се е случило с нея. Тя издърпа чершафа да покрие гърдите на Иан. След това отиде до банята и си взе един топъл душ. Влезе на пръсти в спалнята с една хавлия, омотана около главата си и друга около тялото си. Откри ризата си на пода от едната страна на леглото, а сутиена си от другата. Погледна към полилея от ковано желязо над леглото. Бикините й висяха на едно от разклоненията му. Съмняваше се, че ще може да ги стигне, дори ако се качи на леглото. Жалко, че не можеше да левитира като вампирите. Може би щеше да открие нещо, с което да бутне бикините си долу. Погледна в гардероба и се усмихна на килтовете, които висяха там. Погали мекия пуловер на Иан и се наведе да подуши аромата му.
Забеляза черните кожени панталони, които бе облякал вечерта, в която спасиха Бри. Зад тях бе смокингът, който облече за ролята си на Дракула. След това бе вампирската пелерина. Прокара пръсти по гладкия, черен сатен. Изправената яка беше толкова готина. Погледна към Иън, който все още бе мъртъв за света. Е, защо не, по дяволите? Пусна хавлиите на пода и взе пелерината. Завъртя се наоколо, размахвайки я като матадор. След това я метна на раменете си и завърза връзките около врата си. Събра краищата, за да може, щом повдигне ръце да се разпери. Тя пребяга през стаята, оставяйки пелерината да се вее зад нея. След това изпълни няколко удара в стил пасо добле. Щастлива с постигнатото тони с видесния си лакът, оставяйки пелерината да покрие долната част на лицето й. Подобно на Снидлио и Плаш звезда, тя профуча през стаята. Звезда за герой от анимационния филм Дъдли и Дори Кхтъв Да Маунтис. Б. П. Р. Скочи върху долния край на леглото и вдигна ръце. Впери зловещ поглед в Иън и каза с призрачен, нисък глас. Аз съм твоята господарка. Като девица, отговори женски глас. Тони подскочи и се завъртя. Това трябва да бе нейният телефон. Панталоните й бяха някъде на пода. Мадона обяви, че е докосната за съвсем пръв път. О, млъкни, Тони скочи от леглото и тръгна през стаята, търсейки панталоните си. Ти си девица точно колкото и аз. По това може да се поспори, чу се един мъжки глас. Тя изписка и се завъртя. Иън. Тони. Той погледна изненадано костюма или по-точно липсата на такъв. Тя стисна краищата на пелерината заедно в опит да прикрие голото си тяло. Мислех, че си мъртъв. Отново. Устата му трепна. Не бих пропуснал това за нищо на света. Лицето й пламна. Като девица, подигра и се Мадона. Тя измъкна телефона от джоба на панталона си. Ало. Менина, какво стана с теб? Попита Карлос. Отиде да провериш Иън горе и не слезе. Аз. Добре съм. Иън също е добре, тя погледна към леглото. Той се хилеше насреща. Да не заспа. Попита Карлос. Знам, че бе изморена тази сутрин. Аз. Явно съм заспала леко. Съжалявам. Няма проблем. Нищо не се е случило. Просто си помислих, че може да си гладна. Хауърд приготвя сандвичи в кухнята. Искаш ли един? Аз. Тя наблюдаваше как Иън се запъти по край нея към офиса. Гледката отзад бе прекрасна. Той извади бутилка с кръв от малкия хладилник в мокрия бар и я сложи в микровълновата. Тони, какво става? Настоя Карлос. Трябва ли ти помощ там горе? Не, аз. Аз наистина съм добре. Той е буден, нали? Настоя да узнае Карлос. Или е това, или си развила някои вкусове, които са прекалено извратени. Добре де, той е буден, призна тя. Хауърд ми разказа за лекарството Остани буден, отвърна Карлос. Предполагам, че вие двамата се възползвате добре от него. О, да. Карлос се изхили. Цяо, Менина. Той затвори. Те знаят какво правим. Иън извади бутилката си от микровълновата и изсипа кръвта в една чаша. Да, тя пусна телефона си и влезе в офиса. Дали ще си навлечем големи неприятности? Точно в момента никой не може да се свърже с Конър, така че не се притеснявай за това. Иън отпи от чашата си, докато я наблюдаваше как приближава. Пелерината стои много по-добре на теб, отколкото на мен. Не мисля, че гледаш пелерината. Тя я разтвори и разкри тялото си за миг. Иън се усмихна и отпи отново. Случи се нещо невероятно. О, да, сексът беше страхотен. Тя седна на стола до бара. Той се разсмя. Това също. Но, Тони, аз наистина заспах. Той се наведе към нея, подпирайки лакти на бара. Беше толкова странно. Не съм спал от векове. Леле. Иън отпи още от кръвта. Бях забравил какво е чувството. Мъртвешкият сън е толкова празен. Нищо повече от смърт и пълна забрава. Но това бе толкова прекрасно и спокойно. Очите му заблестяха от влага. Сънувах. Сънувах теб. Ох, Боже! Тя забеляза, че сълзите в очите му бяха червеникави. Той докосна лицето й. Не бих помислил, че това изобщо е възможно. Тя хвана ръката му. Какво сънува? Устата му се изви в усмивка. Направи ми стриптиз с вампирска пелерина. Наистина ли?
Щом той се разсмя, тя му се намуси. Много смешно. Какво сънува? Очите му се смекчиха. Някой ден ще ти кажа. Хе-ме-ме. Тони стана от стола. Отдалечи се от него, след това приметна едната страна на пелерината зад гърба си и разкри едно заоблено бедро. Имам си начини да те накарам да говориш. Тя ахна, когато той стигна до нея с вампирска скорост. Аз имам начини да те накарам да викаш. Яна развърза връзките на врата и бутна пелерината от раменете й. Сатенената материя падна на пода с червената страна отгоре. Яна вдигна на ръце, след това я постави да легне върху червения сатен. Е, защо не? Тя го погледна кисело. Вече изцапахме всичко друго на това място. Смейки се, той се придвижи до бара с вампирска скорост и взе чашата си, в която бе останало малко кръв. Даде ми една идея. Ще направиш петно на килима. Не. Той коленичи до нея и капна от кръвта върху гърдите и надолу по торса й. Иу. Надявам се да изчистиш това. Тя забрави да бъде възмутена, когато езикът му облиза кръвта от гърдите й. Той проследи дирата от кръвта надолу по торса и облиза последната капка от пъпа й. Тя се заизвива върху червения сатен, наслаждавайки се на упадъчното чувство, което предизвикваше по гърба й. Ян се върна на гърдите и ги засмука. Тя усети зъбите му да я захапват съвсем леко и си спомни как изглеждаше с изскочили зъби напълно превъплътен в Дракула. Очите му светеха сини, пълни с вампирска сила, след това станаха червени, когато бе погледнал гладно към нея. Старите следи от ухапвания по гърдите и торса я погаделичкаха, но не от страх или отвращение. Тя усети желание и нужда. Ян. Той погледна към нея и червеният блясък в очите му я прониза дълбоко. Белезите от ухапванията сякаш горяха. Прокара пръсти през дългата му черна коса и стисна главата му. Ухапи ме. Той премигна. Не, не казвай това. Няма да те използвам за храна. Не съм гладен. Аз съм. Вътре в мен има огромен глад. Тони, ти реагираш на вампирските ми сили. Ще се опитам да ги заглуша. Не, освободи ги. Той я изучаваше любопитно. Знаеш ли какво искаш от мен? Ти си била нападната. Имаш ужасни спомени. Искам да превърна ужаса в нещо красиво. Можеш ли да направиш това? Мога да направя така, че да не те боли. Но това е илюзия. Контрол над съзнанието. Аз знам как се чувстваш относно това. Не се страхувам от твоя контрол. Обичам те. Той се поколеба и се намръщи. Направи го. Направи всичко. Искам да изпитам всичко с теб. Той затвори очи. Толкова си изкушаваща. Мога да подуша кръвта ти, гореща и вкусна. Мога да я чуя как се движи в теб и ме призовава. Вземи ме. Очите му се отвориха и тя ахна заради изумителния им син цвят. Вълна от ледено студен въздух докосна челото й, след това се разля по тялото й, карайки кожата й да настръхне. С теб съм. Гласът му проехтя в съзнанието и тялото й изтръпна, сякаш дъхът му я докосна. Той захапа леко врата й. Ние ще споделим съзнание, тяло и кръв. Облиза врата и тя ахна, когато усети същото и между краката си. Трябваше да е илюзия. Но каква илюзия само? Всеки допир до шията й проехтяваше и по-надолу по тялото й. Нуждата й стана още по-отчаяна, а трепетът прерасна в туптящи пулсации, настояващи за удовлетворение. Тя обви крака около него. Вземи ме сега. Зъбите му изскочиха с тих свистящ звук, който я изпълни с купнеж по него. Тя се разтрепери, щом ерекцията му се докосна до нея, а зъбите му нежно одраскаха врата й. Скоро щеше да се случи. Ян нахлу в нея с такава сила, че тя едва забеля забодването във врата си. А после я любеше, вземаше тялото и кръвта й. В теб съм по всеки възможен начин. Ти си моя и аз съм твой. С всяко засмукване на шията я заливаше вълна от удоволствие. След това той се отдръпна от врата й. Не искам да вземам прекалено много. Облиза раните от ухапването и вълните продължиха, засилени от всеки тласък. Той усили темпото. Мога да усетя, че приближаваш върха. Ще го достигнем заедно. Така и стана. Тони извика точно когато чу стона му от удоволствие да кънти в съзнанието й. Никога не бе усещала нещо подобно. Телата им потрепваха заедно, сякаш танцуваха. Умовете им пулсираха в споделеното удоволствие. Невероятно, помисли си тя, или пък той го помисли. Вече не можеше да различи кой е. Бяха едно цяло. Ян,
прошепна тя, щом дишането им стана отново нормално. Дори дъхът им бе в синхрон. Можеш ли да усетиш колко много те обичам? Гласът му изпълни ума й. Заляя топла вълна, която предизвика сълзи в очите й. След това хладнината се отдръпна от нея и него вече го нямаше. Нямаше го от ума й, но лежеше до нея и очите му преливаха от любов. И тогава изведнъж разбра, че нищо нямаше да я спре да прекара живота си с Иън. Нито приятелство, нито злодей можеха да я спрат да го обича. Дори смъртта не можеше да ги раздели. Глава 25. Същата вечер, точно след залез, Тони седеше в салона заедно с Иън, Карлос, Хауърт и останалите вампири и гледаше дигиталния вампирски канал. Стоун Кауфън от нощните новини бъбреше без спир. Финиас и Джак караха всички да се смеят като имитираха отекчителния водещ. Стоун обърна глава. Какво означава това? Камерата се завъртя и Тони ахна. Едрек Янов се приближаваше към бюрото на водещия с пистолет в ръка. Хванете го, нареди той и един бунтовник от руснаците се спусна покрай него и хвърли сребърно въже около Стоун Кауфън. Какво правите? Попита водещият. Това е напълно незаконно. Към мен. Заповяда Едрек и камерата се насочи към него. Ти, оператор, ще правиш каквото ти казвам, ако искаш да живееш. Камерата не трепна. Едрек кимна. Така, сега покажете на публиката ни какво имаме зад врата номер едно. Той посочи надясно. Камерата се фокусира на вратата. Юри и Станислав влязоха в студиото, всеки от тях влачеше по един заложник. Тон яхна. Хванали са Корки Карант. И още една жена, измърмори Ян. Аз съм за да го оставим да убие Корки, каза Финиас. Ше-ше-те. Ян увеличи звука, щом Едрек проговори отново. Както виждате, превзели сме ДВК. Редовните програми са прекъснати заради доста по-интересно предаване. Иън Макфи, имаш 20 минути да донесеш лекарството, остани буден или ще започна да екзекутирам хора на живо по телевизията. Тони остана изумена и безмълвна, докато мъжете започнаха да говорят едновременно. Колко мъже имаше Едрек? Кой знаеше разположението на ДВК? Вампирите изведнъж скочиха на крака. Извинявайте. Чу се мъжки глас от фоайето. Грегори влезе в салона. Не исках да активирам алармата. Догъл се втурна в фоайето да я изключи. Грегори погледна към телевизора. Видях какво става. Реших, че трябва да ви предупредя в случай, че не сте разбрали. Знаеш ли местоположението на ДВК? Попита Ян. Да. Правил съм няколко реклами там. Имате ли хартия? Попита Грегори. Тони изтича до бюрото. Взе няколко листа и химикали и ги остави върху квадратната масичка за кафе. Грегори седна на един от диваните и започна да чертае. Финиас, Догъл, идете долу, нареди Ян. Донесете оръжие. Хауърт, знаеш ли къде е ДВК? В Бруклине, изправи се Хауърт. Искаш да ида дотам. Ян прокара ръка през косата си, докато обмисляше. Не искаме да се телепортираме право в капана им, така че трябва да нападнем отвън. Съгласен, каза Золтан. Вниманието им бе привлечено от писък, който се чу от телевизора. Изгаряш ми кожата, копеле? Пищеше Корки Карант, докато Юри обвиваше китките и с сребърно въже. Другата жена изскимтя, когато я вързаха. Стоун Кауфън погледна любопитно към въжетата си. Не разбирам какво мислите, че ще спечелите така. И Едрек се изсмя подигравателно. Светът. С лекарството остани буден, ще господствам над вампирския свят. Стоун го погледна безизразно. Не съществува подобно лекарство. Разбира се, че съществува. Иън Макфи го използва. Така е остарял, и Едрек се премести зад Корки и плъзна ръка по врата й. Трябва да ви благодаря, госпожице Карант. Вие бяхте тази, която привлече вниманието ми към него. Очите на Корки се разшириха, когато хватката му се затегна. Щом съм ти помогнала, тогава защо не ме пуснеш? И Едрек наклони главата и назад и я принуди да го погледне. Обичам да гледам как умират блондинки. Не е ли така, Надя? Камерата се премести върху една малка брюнетка до Стоун. Доставя удоволствие на господаря, когато убивам някоя блондинка, прошепна тя. Не може да ме убиеш. Извика Корки. Аз имам фенове. Тя погледна към другата заложничка до нея. Убий Тифани. Блондинка е. А и спас приятеля ми. Не. Извика Тифани.
Твърде млада съм, за да умра. И прекалено красива. Красива. Изсум тя корки. Мъжете сигурно ти казват това, за да преспят с теб. Това не е вярно. Стотици мъже са ми казвали, че съм красива. И сколко от тези мъже си спала? Озъби се, корки. Очите на Тифани се разшириха. Достатъчно. И Едрек завъртя очи. Юри, запуши им устите, преди да съм ги убил още сега. Юри залепи устата на Тифани с парче тиксо. Корки се опита да се измъкне от въжетата. Не можете да ме убиете. Аз съм интересна. Убийте Стоун? Той е дяволски скучен. Ей, аз. Запелтечи водещият. Това е неуместно. Аз се намирам за доста интересен. И Едрек задържа главата на Корки, докато Юри залепи тиксото върху устата й, след това се обърна да огледа Стоун, който се вгледа безизразно в него. Какво правиш? Стоун премигна. Чете новините. И Едрек се запъти към него. И? Имам. Хубава коса. Полякът завъртя очи. Този мъж е скучен. Дори не мога да усетя някакъв страх в него. Пусни го. Стоун изглеждаше леко изненадан. Мога да кажа, че това са доста добри новини. Надя отвърза сребърните въжета от него и го заведе до вратата. Корки се опита да го спъне, когато минаваше покрай нея. И Едрек застана пред двете русокоси заложнички. Сега въпросът е коя от вас да убие първо. Или може би Ян Макфи ще дойде, за да ви спаси. Корки и Тифани се бореха с въжетата. И Едрек се усмихна. Точно така. Покажете ми страха си. Нека да се лее от порите ви, за да мога да се насладя на аромата му. Погледът му се сниши към огромния бюст на Корки. За тази ще ни трябва доста дълъг кол. Юри се изсмя. Да, господарю. Писъкът на Корки бе заглушен и отчаян. И Едрек си пое дълбоко въздух. Ах, ароматът на страха, той се обърна към камерата. Страх ли те, Ян Макфи? Ще оставиш ли тези жени да умрат и целият вампирски свят да те запомни като страхливец? Върви, по дяволите, измърмори Ян. Готов съм, обяви Грегори. Той бе начертал детайлна схема на ДВК с вампирска скорост. Финия си догълна хлуха в стаята, ръцете им бяха пълни с оръжия. Те ги оставиха на пода. Хауърт и Карлос, въоръжете се и тръгвайте, нареди Ян. Докато двамата смъртни вземаха мечове, колове и кинжали, Тони погледна към Ян. Дали той имаше други планове за нея, или се опитваше да я изолира от случващото се? Ян. Очите му срещнаха нейните. Можеш ли да останеш тук? Тя поклати глава. В добро или лошо? Аз съм с теб. Болезнено изражение се изписа за миг на лицето му. Добре. Върви с Хауърт. Тя бързо събра няколко оръжия. Открийте тъмно, изолирано място наблизо, каза Ян. Обадете се и ние ще се телепортираме. До тогава ще сме съставили план. Добре, Хауърт се обърна към Карлос и Тони. Да вървим. Хауърт кара като луд по пътя към ДВК. Тони, не влизай в битка с някой вампир. Прекалено бързи и силни са. Ще използват контрол над съзнанието ти, за да те спрат. Разбирам. Тя не можеше да се сравнява с тях. Вампирите винаги щяха да са по-силни. Дори Хауърт и Карлос имаха способности, които тя никога не би могла да притежава. Хауърт шофираше по моста Бруклин. Карлос, ако се опитат да влияят на съзнанието ти, преобрази се. Не могат да ни контролират, когато сме в животинска форма. Ще бъда готов за тях, отвърна Карлос. Тони се обърна да погледне към приятеля си на задната седалка. Внимавай, прошепна тя. Ти също, Менина, намигна и Карлос. Тони опипа нервно дървените колове в скута си. Чудя се колко мъже има и Едрек. В студиото с него имаше двама мъже и една жена, каза Хауърт. При последната проверка, руското сборище разполагаше с около дозина. Значи може да има още десетима пръснати из сградата, пресметна Карлос. Тони преброи на ум колко бяха те. Трима смъртни и шест вампира. Иън, Финиас, Догъл, Золтан, Джак и Грегори. Хауърт паркира в една тъмна алея до паркинга на ДВК. Веднага се обадиха в къщата и след секунди шестимата вампира бяха там напълно въоръжени. Лунната светлина блестеше върху мечовете и кинжалите им. Иън обясни плана. Всички мъже кимнаха, но Тони поклати глава. Не, Иън. Прекалено е опасно за теб. Аз съм този, който той иска. Това е най-добрият начин. Ше, Финиас вдигна ръка. Някой идва.
Мъжете напуснаха алеята и скоро Тони чу вик. Казах, че няма нужда от насилие. Тони премигна. Това бе Стоункауфън. Какво правиш тук? Настоя да узная, докато Финия звлачеше водещия напред. Вие от добрите ли сте? Попита Стоун. Надявах се, че ще дойдете. Искам да помогна. Той приглади идеалната си коса. Искам да участвам в екшена, защото аз не съм скучен. Ше-ше-те, скара му се Ян. Можеш ли да използваш меч? Не, но наистина съм много добър с четката за коса. Ох, и знам къде има таен вход. Това ще помогне ли? Да. Ще вкараш смъртните през тайния вход, нареди Ян. Грегори, иди с тях. Останалите знаете какво да правите. Да вървим. Той се запъти към края на алеята. Тони изтича към него. Ян, моля те, не прави това. Трябва да има и по-добър начин. Пресметнал съм всички варианти, Тони. Ако нападнем, Едрек ще убие заложниците. По този начин, той ще мисли, че е спечелил и ще бъде по-лесно да го победим. Погледна я притеснено. Ако те помоля да останеш тук, ще го направиш ли? Знаеш, че не мога. Трябва да бъда там за теб. Ян въздъхна. Не се опитвай да се пребориш с някой бунтовник. Да, да, вампирите са по-силни. Чувала съм го и преди. Не съм достатъчно добра. Ян спря и хвана ръката й. Никой не е по-важен за мен от теб. Не ме обвинявай, че съм ужасен за безопасността ти. И аз изпитвам същото към теб. Ще съм добре. Довери ми се. Той целуна челото й, след това заобиколи алеята и навлезе в паркинга на ДВК. Тони отправи една безмълвна молитва за него. Горещи сълзи изгаряха очите й, но тя премигна, за да ги прогони. Сега не беше време за това. Финиас, Догъл, Золтан и Джак се прокрадваха бавно в паркинга, като се прикриваха, докато Ян вървеше направо към входната врата. Да вървим, Хауърд посочи на нея, Карлос, Грегори и Стоун да го последват. Те се промъкнаха по край-края на паркинга, като се придържаха към сенките. Спряха се зад две големи коли, за да наблюдават. Ян се доближи до входа, където двама бунтовници, оставени на пост, насочиха оръжията си към него. Той вдигна ръце. Аз съм Ян Макфи. Донесох лекарството за Едрек. Единият пазач остана с оръжие, насочено към Ян, докато другият го претърси. Не е въоръжен. Ами чантичката. Бунтовникът насочи пушката си към кожената торбичка отпред на килта на Ян. Това е споран, Ян го отвори и им показа шишенце, в което имаше зелена течност. Трябва да доставя това лично. Тони затаидах. Дали наистина носеше от лекарството у себе си? Пазачът провери спорана на Ян. Вътре няма нищо друго. Пусни го. Той отвори вратата и посочи на Ян да влезе. Пазачите огледаха паркинга и щом не видяха нищо, и двамата влязоха в сградата, за да ескортират Ян до Едрек. След около 5 минути Тони забеляза размазано движение, когато Финиас и Догъл минаха с вампирска скорост през неохранявания вече вход. Те влязоха в сградата. Други две фигури се прокрадваха в сенките. Золтан и Джак бяха от двете страни на вратата, притиснати към стената. Грегори изруга. Току-що се включи алармата. Сигурно има някой бунтовник в офиса на охраната и е забелязал момчетата ни. Знаехме, че това може да се случи, прошепна Хауърд. Хубавото е, че студиото е звукоизолирано, отбеляза Грегори. И Едрек не може да чуе алармата. Тони си припомни плана, който Ян им бе разяснил в алеята. Финиас и Догъл трябваше да обезвредят офиса на охраната по възможно най-бързия начин. Двамата пазачи, които бяха придружили Ян, се върнаха. Те изтичаха през входната врата с извадени мечове, но не успяха да стигнат далече. Золтан и Джак скочиха върху тях и със светкавична скорост ги превърнаха в купчинки прах, посипани върху улицата. Золтан и Джак прибраха кинжалите и извадиха мечовете си. След това се втурнаха навътре. Тяхната задача бе да обиколят сградата и да убият всеки бунтовник, който срещнат. От това, което Тони бе видяла, те бяха напълно способни да си свършат работата. Добре, Стоун, да вървим, нареди Хауърд и побутна водещия. Те изтичаха до стената на сградата. Стоун премести една тежка саксия и разкри врата на земята до сградата. Той дръпна металната халка, за да отвори вратата и разкри стълбище, водещо към мазето. Хауърд извади малко фенерче от колана си и го включи. Да вървим. Това е складът, прошепна Стоун, щом стигнаха долу.
Никой не слиза тук, освен Тифани и шефът, когато искат да. Сещаме се, измърмори Грегори. Заведи ни до стълбището, което е най-близо до апаратната. Насам. Стоун ги поведе през огромния склад и нагоре по едно стръмно стълбище. Първо аз, Грегори, извади меча си. Разбира се, Стоун го остави да мине. Грегори открехна вратата и надникна навън. Чисто е. Той ги поведе по един празен коридор. Звукът на блъскащи се остриета се чуваше в далечината. Докато Тони минаваше под една охранителна камера, тя можеше само да се надява, че ги наблюдаваха в иния си дъгъл, а не бунтовниците. Това е, каза Грегори и спря пред една врата, на която имаше табела с надпис апаратна. Отвътре се чуваше сблъсък на остриета. Грегори отвори вратата рязко. Тони го последва точно на време, за да види как Золтан преряза с сабята си врата на един бунтовник, след това го прониза в сърцето. Мъртвият вампир се превърна в пепел. Золтан се завъртя с лице към тях и се поклони. Стаята е на ваше разположение, каза той и се втурна към вратата. Леле, Тони наблюдаваше как той изчезна зад ъгъла. Радвам се, че е на наша страна, прошепна Карлос. Грегори изпсува. Вижте това. Той посочи към стената заета от 12 монитора. Тон яхна. Всички монитори показваха една и съща сцена, студиото, където се записваха нощните новини. Иън бе останал само апокилт, а Надя обвиваше сребърни въжета около голите му гърди. По кожата му се появяваха червени рани, а съскащият звук караше стомахът на Тони да се обръща. Трябва да го измъкнем оттам. Тони извади кинжала от колана си. Ще го направим, скоро, отвърна и Грегори. Иън искаше да се уверим, че останалата част от сградата е под наш контрол и колкото се може повече бунтовници са убити, преди да направим последния си ход към Едрек. Хауърд пазеше до вратата, докато всички наблюдаваха мониторите, без да могат да помогнат на Иън. Получи си лекарството, каза Иън през стиснати зъби. Пусни заложниците. Едрек вдигна шишенцето с зелената течност. Как мога да съм сигурен, че това наистина е лекарството? Остани буден. Може да си го напълнил с отрова. Отрова ли е, Макфи? Иън се вгледа в него. Отрова ли е? Извика Едрек. Надя обви част от сребърното въже около врата на Иън и го дръпна силно. Вратът му изцвърча. Тони преглътна трудно, когато горчилката се надигна в гърлото й. Иън не отмести поглед от Едрек. Не е отрова. Опитай и ще видиш. Едрек кимна бавно. Искаш да го изпия. Той се запъти към корки и отлепи тиксото от устата й. Тя изпищя. Това боли, копеле. Това може да боли още повече. Дръж я. Нареди Едрек и Юри задържа главата на корки неподвижно. Корки стисна устни, но Едрек хвана носа и го задържа, докато тя не отвори уста, за да си поеме въздух. Полякът изсипа част от зелената течност в гърлото й. В апаратната, вратата се отвори бавно и Финиас надникна вътре. Не стреляй, каза той на Хауърд. Обезвредихте ли офиса на охраната? Попита Бар. Да, оставих дъгъл там. Золтан и Джак са на последна обиколка. Почти сме готови да нападнем Едрек. Слава Богу! Тони посочи към мониторите. Видяхте ли какво причиняват на Иън? Да. Финиас се намръщи. В офиса на охраната има монитор, който показва какво се излъчва в момента. По-важното е, че целият вампирски свят вижда какво причиняват на Иън. А той има доста фенове. Е, и? Тони не искаше да чува за всички вампирки, които все още искаха да се срещат с Иън. Работата е там, че те се появяват отвън, каза Финиас. Можехме да виждаме паркинга на мониторите и там има 50 ядосани вампирки. Всички те скандират, че Иън Макфи трябва да бъде освободен. Господи, ахна Тони. Навън нещата загрубяват, продължи Финиас. Тези жени имат къмшици и бейсболни бухалки. Имам идея, Грегори отиде до стената, до която имаше етажерки и взе една камера. Включи я и погледна към мониторите. Как да накарам това да се покаже на мониторите? Ето. Стоун отиде до контролния панел и натисна няколко копчета. На долния монитор се показаха те в апаратната, заснети от камерата на Грегори. И как да направим така, че това да се излъчва наживо? Попита Грегори. Стоун им показа кои копчета да използват. Той подаде слушалките на Карлос и взе по-малки за себе си. Ще ти кажа, когато сме готови, Грегори тръгна към вратата.
Да вървим, Стоун. Финиас и Хауърд пазеха, докато Карлос изучаваше контролния панел. Тони наблюдаваше мониторите, чудейки се как се справя Ян. В момента не можеше да го види, защото камерата все още бе фокусирана върху Корки. Целият вампирски свят чакаше да види дали тя щеше да умре отровена. Как се чувстваш? Попита я Едрек. Аз? Добре съм. Нищо ли не чувстваш? Корки го изгледа злобно. В действителност се чувствам страхотно. Пълна с енергия, все едно мога да ритам задника ти по целия път до Китай. Запуши устата, каза Едрек и Юри залепи тиксото върху устните й. Едрек премина през стаята и спря пред Ян. Пълна с енергия. Това звучи добре. Той вдигна шишенцето и изпи цялото му съдържание. После се изсмя подигравателно в лицето на Ян. Осъзнаваш ли какво ще се случи сега, Макфи? Слънцето ще изгрее и ти ще заспиш, а аз ще остана буден. Ти ще си първият, който ще убия. Ян остана мълчалив. Господарю, обади се Юри колебливо. Ами ако и той е взел от лекарството? Едрек рязко се обърна към Ян, който просто го гледаше. Това няма да е от значение. Просто ще го оставим вързан. Няма да може да се защитава. Господарю, обади се друг мъжки глас и камерата се завъртя към вратата, през която влезе Станислав. Господарю, вампирите навлязоха в сградата. Едрек стисна зъби. Да не би да трябва да ти казвам какво да правите. Просто ги убийте. Станислав пребледня. Те бяха прекалено бързи. Аз не мога да намеря никой от хората ни. Какво? Извика Едрек. Вижте. Тони посочи долния монитор. Грегори и Стоун бяха на паркинга. Те са готови. Карлос натисна копчето и се обади в слушалките си. В ефир сте. Лицето на Стоун изпълни почти всички монитори, докато Едрек остана на монитора на долния ред. Аз съм Стоун Кауфън и предавам наживо от паркинга на ДВК, извика водещият. Както може да видите, това определено не е скучно. Над 50 вампирки и няколко вампира са се събрали тук, за да подкрепят Иън Макфи, който е държан като заложник в сградата. В действителност, още вампири се телепортират тук, докато говоря. Грегори премести камерата върху побеснялата тълпа. Те размахваха юмруци и бейсболни бухалки във въздуха. Освободете Ян! Освободете Ян! Тук е водачът им, продължи Стоун и Грегори насочи камерата обратно към него. Ванда Барковски, имате ли какво да ни кажете? Ванда вдигна юмрук, стиснала към шика си. Ще си платиш, Едрек. Никой не наранява нашия Ян Макфи. Ние обичаме Ян. Тълпата поде викай. Ние обичаме Ян. Ние обичаме Ян. О, моля ви се, измърмори Тони от апаратната. Вижте това. Карлос увеличи звука на монитора, показващ студиото, където Едрек размахваше ръце из въздуха. Какво става, по дяволите? Полякът погледна към монитора в студиото. Какво прави Ванда Барковски по националната телевизия? Как ми открадна мястото? Вампирите сигурно са превзели апаратната, обясни Станислав. Едрек се завъртя и погледна бунтовника убийствено. Те са ме отрязали. Това е моето шоу. Той извади пистолета от колана си, спусна се към Ян и притисна дулото му към челото на Ян. Пуснете ме отново в ефир, веднага. Тон яхна. Карлос, бързо. Спокойно. Той върна отново Едрек в ефир. Полякът погледна към монитора и се видя. Така ми харесва повече. Станислав, Юри, идете и завземете отново апаратната. Да, господарю. Те изтичаха от студиото. Тони преглътна и затегна хватката си върху кинжала си. Те идват. Карлос скочи на крака и извади ножа си. Хауърд застана на позиция до вратата с кинжал в ръка. Финиас вдигна меча си. Аз ще поема единия. Вие тримата се заемете с другия. Вратата се отвори с трясък. Станислав се спусна към Финиас и мечовете им се сблъскаха. Юри се спря, щом видя Карлос и Тони. Смъртни, изсумтя той. След това насочи меча си към тях. Това ще е прекалено лесно. С звук подобен на мечешко ръмжане, Хауърд се метна на гърба на Юри и го намушка отстрани. Руснакът извика и хвърли Хауърд от гърба си с такава сила, че той прелетя през стаята и се блъсна в стената с етажерките. От всякъде полетяха предмети и се посипаха върху Хауърд. Той не помръдна. Юри изсъска, пое си въздух и погледна към кървящата си рана.
Ще си платите за това. Той вдигна меча си и нападна. Карлос се наведе, а Тони отскочи настрана. Тя чу вика на Финиас и погледна към него. О, не! Станислав бе успял да намушка Финиас в рамото. По край нея премина едно размазано петно и тя се завъртя, вдигайки кинжала си. Не! Извика Карлос. Юрия хвана изотзад. Притисна върха на меча си във врата й. Пуснете оръжията си, мечът прониза кожата й. Пуснете ги. Тя пусна кинжала си на пода. Отстъпете! Извика Юри. С посърнало изражение, Карлос отстъпи назад. С блъсъка на мечове продължи да ехти в ушите й, докато Финиас и Станислав продължаваха да се бият. Тихо ръмжене се чу от Карлос, когато той разкъса ризата си. Тя осъзна, че той ще се превърне. Юри изпсува и то няхна, когато всичко стана черно. Глава 26. Тони се материализира насред престрелка. Юри се притисна към пода, издърпвайки я със себе си, докато куршумите летяха над главите им. Тя се огледа бързо наоколо. Корки и Тифани бяха паднали на пода и се опитваха да се измъкнат. И Едрек стреляше по Джак и Золтан. Вероятно двамата току-що бяха нахлули в студиото. Джак скочи зад бюрото на Стоункауфън, докато Золтан се спусна в обратна посока, скривайки се зад една камера. Операторът се бе свил на пода до своята камера. Пистолетът на Едрек издаде празен звук. Проклинайки, той го хвърли настрани и извади меча си. Золтан се спусна напред, за да го посрещне, докато Джак хукна към Иан и му даде един кинжал. Спри! Надя се спусна към Джак с изваден меч. Джак нанесе удар, принуждавайки я да отстъпи. Не! Юри хукна напред, за да помогне на Надя. С бърз удар, Джак почти преряза ръката на Юри. Шурна кръв. Надавайки писък, Юри падна на пода. Джак го превърна на пепел и се спусна към Надя. Тони преглътна трудно. Не можеше да остави това насилие да я оплаши. Мечът на Юри лежеше на пода и тя го сграбчи. Изправи се на крака, залитайки, но ледено студен пристъп я върна на пода. Познатите смразяващи вълни преминаха през нея, замразявайки тялото й. Не можеш да се движиш. Командата на Едрек прозвуча в главата й. Той се спусна с вампирска скорост към нея. Ще пуснете мечовете си. Насочи собственото си оръжие към сърцето на Тони. Тя се вгледа в острия край, готов да я убие. Тялото й не можеше да помръдне. Дори главата си не можеше да завърти. С края на окото си видя ужаса изписан върху лицето на Иан. По пода изпопадаха мечове. Джак и Золтан се предадоха. О, господи, ами ако Едрек ги убие? Ами ако убие Иан? И всичко това само защото тя не бе способна да функционира на тяхното ниво. Стар, познат срам премина през нея. Винаги недостойна. Никога достатъчно добра. Вържи ги, нареди Едрек. Надя метна сребърно въже около китките на Джак. Едрек тръгна към тях. Какво да правя с вас двамата? Да ви убия ли сега? Джакомо, прочутият син на Казанова. Той застана пред Золтан. И могъщият господар на сборището на Източна Европа. Трябва да вържа и двама ви на някои стълпи да оставя изгрева да ви изгори до смърт. Тони забеляза, че я не прерязал сребърното въже около гърдите и китките си. Той прибра част от въжето в спорана си. Надя бе прекалено заета с връзването на новите заложници, а Едрек бе твърде ангажиран да им се надсмива, за да забележи. Тя трябваше да помогне на Иан. Горките му гърди и ръце бяха покрити с червени белези. Господ да е на помощ, не можеше да лежи безпомощно тук, докато той се опитваше да спаси всички. И как можеше да спаси някой от тях, докато Едрек държеше положението под контрол, като заплашваше да я убие? Налагаше се да се бори с това. Някак трябваше да отхвърли контрола на Едрек. Тони се съсредоточи върху Иан. Върху това колко го обича. Колко силно иска да му помогне. Пръстите й трепнаха. Погледна към Едрек и Надя. Те бяха с гръб към нея, докато измъчваха Джак и Золтан. Ръката й отскочи странно към дървения кол на колана й. Бавно тя затвори ръката си около него. Обърна глава и видя, че я не наблюдава. Той кимна леко. Разчиташе на нея. Тони се съсредоточи още по-силно. Любовта й към Иан трябваше да е по-могъща от силата на Едрек. Едрек, откри ли как бе изигран? Попита Иан и полякът се обърна към него. Наистина ли си мислиш, че ти дадох лекарството остани буден? В онова шишенце имаше обикновена енергийна напитка. Лицето на Едрек стана червено от гняв. Сега ще те убия. Бунтовникът се спусна с вдигнат меч към Иан,
който се сниши, за да вземе меча на Джок и скочи на крака, за да се защити от първия удар на Йедрек. Сега, когато умът на поляка бе съсредоточен в битката, Тони се пребори по-лесно с контрола му. Тя се изправи на крака. Мечът на Йън се движеше със светкавична скорост и бе ясно, че бунтовника е по-слабият противник. С рязко движение на китката, Йън изпрати меча му във въздуха. Йедрек заотстъпва назад. Със свободната си ръка Йън извади сребърното въже, което бе прибрал в спорана си. Не, този път няма да се телепортираш. Той пусна меча си и се хвърли напред, мятайки въжето около Йедрек. Издърпа бунтовника до гърдите си. Полякът се въртеше и риташе, но Йън го държеше здраво. Сега, Тони. Докато тичаше напред, тя видя шока изписан върху лицето на Йедрек. Обикновен смъртен бе на път да го убие. Той я нападна с вълна от психическа сила. Ти си под мой контрол. Пусни този кол веднага. Ръката й трепна. Ледена сила премина през нея, заплашвайки да я замрази на място. Тя насили краката си да вървят напред. Една стъпка. Две. Очите на Йедрек се разшириха. Не. Ти ще се страхуваш от мен. Ще изпиташ силата на страха. Ще ти покажа какво е страх, копеле. Тя прониза сърцето му с кола. Викът му замря, щом тялото му се разпадна. Умът й бе свободен. Тя пусна кола и той падна върху купчината пепел. Йън хвърли сребърното въже настрани. Тони, той я придърпа в обятията си. Ти беше невероятна. Тя се облегна на него, затваряйки очи с облегчение. Йедрек бе мъртъв. За да доставя удоволствие на господаря, аз ще убия блондинката, прошепна един глас зад нея. Не. Йън издърпа Тони настрани. Тялото й се разтърси, когато един кинжал я прободе отстрани. Изумена, видя как Йън сграбчи Надя, но тя се телепортира. Тони погледна към кинжала, който се бе забил в нея. Колко странно. Тогава през тялото й премина изгаряща болка и я прати в безсъзнание. Паниката сграбчи Йън. Той вдигна Тони на ръце и кинжалът падна на пода. Явно раната не бе прекалено дълбока. Това бе добър знак. Но тя губеше твърде много кръв. Той погледна умоляващо към камерата. Роман, Конър, ако ме чувате, елате в Роматех. Моля ви. Вратата се отвори с трясък и Финиас, Догъл и Карлос нахлуха вътре. Йън знаеше, че те могат да се оправят с заложниците, затова се телепортира направо в Роматех. Ласло. Той се придвижи с вампирска скорост в операционната. Тук съм. Химикът му отвори вратата. Видях какво се случи по телевизията. Остави я на масата. Той изтича до мивката, за да измие ръцете си. Йън постави Тони на операционната маса. Пред него се раздвижиха фигури. Роман се материализира, държейки шана, докато Конър се появи, носейки Константин на ръце. О, благодаря на Бога, издиша Йън. Тя губи прекалено много кръв. Чершафът под нея вече бе станал червен. Роман и Шана отидоха до мивката да се измият. Конър изчезна, след това се появи с Радинка. Ласло сложи чифт хирургически ръкавици. Осъзнаваш ли, че може да се наложи да иде в болница? Да, разбира се. Йън не знаеше как да помогне. Той свали обувките и чорапите на Тони. Ласло взе чифт ножици и започна да реже ризата й. Йън откопча колана и го измъкна изпод нея. Йън, отдръпни се. Роман сложи ръкавиците си. Не мога да я изгубя. Йън трепна, когато Конър го сграбчи и го издърпа настрани. Отдръпни се от пътя им, момко. Остави ги да си свършат работата. Тони лошо ли е наранена? Попита Константин, а долната му устна потрепери. Тя ще се оправи, каза Конър. Как е тя? Попита Радинка. Тя ще се оправи, повтори Конър, докато й подаваше тино. Радинка се насили да се усмихне. Разбира се, че ще се оправи, тя излезе от стаята с малкото момче. Нека да почакаме отвън. Йън наблюдаваше безпомощно, докато Тони лежеше на масата, кървейки. За Бога, не мога да я изгубя. Тя ще се оправи, момко, прошепна Конър. Йън се обърна към него. Обичам я и няма да ти позволя да я уволниш. Не ме интересува какво казват правилата. Успокой се, момко. Никой не иска да я уволнява. Видяхме какво направи тя по телевизията. Надви контрола на вампир и заби кол в един ужасен бунтовник. Това наистина бе невероятно постижение за един смъртен. Тя е невероятна. Йън погледна към Роман. Трябва да я излекуваш.
Ще направим всичко по силите ни, спокойно каза Роман. Раната е повърхностна. Не са пострадали жизнено важни органи. Той погледна към монитора, който Шана бе закачила, за да показва жизнените показатели на Тони. Кръвното и налягане е много ниско, но това не е необичайно. Той хвърли една окървавена превръзка в металното кошче. Ласло му подаде друга. Можем да й направим преливане. Тя е АП положителна. Направете каквото трябва. Настоя Ян. Няма да я изгубя. Успокой се. Шана се отправи към него, носейки поднос с мърли и някакво шише, което без съмнение съдържаше нещо ужасно. Изгорен си. Нека те почистим. Ян махна ръка с пренебрежителен жест. Не ме интересува. Ще се излекувам по време на сън. Ян, остро каза Шана. Тези рани трябва да зараснат добре. Той изръмжа. Добре. Изтърпя щипещото лекарство, което тя използва върху раните му. Така му се падаше, като се бе провалил в това да защити Тони. Бе толкова облегчен, да я държи в обятията си, че не бе забелязал как Надя се промъква към тях. Всичко това е по моя вина. Той не откъсваше поглед от Тони, лежаща на операционната маса. Изглеждаше толкова бледа. Не я издърпах достатъчно бързо. Видяхме всичко по телевизията, каза Шана. Беше ужасно. Всичко се случваше толкова бързо. Да, съгласи се Конър. Ти се справи добре, момко. Бунтовниците изгубиха около 10 мъже, а ние не изгубихме нито един. Но той не бе успял да опази Тони. Ян я погледна тъжно. Можеш ли да я оправиш? Опитваме се, каза Роман. Но ние не сме хирурзи. Ласло кимна. Никога не ни се е налагало да лекуваме вътрешни наранявания. Вампирите винаги се лекуват естествено вътрешно. Заради вампирската кръв, Роман погледна към Ласло. Винаги съм бил любопитен относно това, колко лековита всъщност е кръвта ни. Ами ако и прилеем вампирска кръв вместо обикновената синтетична кръв? Ласло се заигра с едно от копчетата на престилката си. Може да й дадем успокоително, за да я държим в безсъзнание. Това може да симулира мъртвешкия сън достатъчно, за да може вампирската кръв да започне да я лекува вътрешно. Да не би да планирате да я превърнете? Попита Шана. Трябва да имаме позволението й. Това няма да я превърне, обясни Роман. Трябва да е пресушена напълно и във вампирска кома. А след това трябва да пие от вампири да погълне кръвта, за да се превърне. Това ще я остави смъртна, но ние ще разберем дали вампирската кръв ще я излекува. Ласло кимна. Ще е много интересно да разберем дали ще проработи. Шана погледна двамата мъже с съмнение. Искате да експериментирате с нея. Няма ли да е по-безопасно да я заведем в болница? В болницата ще трябва да я оперират, започна да спори Роман. Ако теорията ни проработи, тя ще се излекува естествено и по-бързо. Наистина, Ласло изви копчето си. Много бързо ще може да кажем дали теорията ни работи или не. Ако не работи, тогава ще я заведем в болница. Тогава нека да започваме. Ян се отправи към операционната маса. Ще й дам от моята кръв. Трябва да се убедим, че кръвта ти е съвместима с нейната. Ласло намаза ръката на Ян с антисептик. Би трябвало да е. През цялото време пие АП положителна. Ясно. Роман погледна към следите от ухапване по шията на Тони и се намръщи на Ян. Аз не съм я принудил. Кога? Ласло почисти ръката на Тони и постави иглата. Преди около 9 часа. Когато Ян получи няколко объркани погледа, той обясни. Взех от лекарството остани буден, за да имаме малко време насаме. Конър измърмори някакво проклятие под носа си. Роман размени развеселен поглед с жена си. Е, тъй като твоята кръв е дошла от Тони, ще е напълно съвместима. Ласло избута второ легло до операционната маса. Качвай се. Ян легна, скоро кръвта му се вливаше директно в Тони. Роман и Ласло наблюдаваха отблизо раната й, докато Шана следеше жизнените й показатели. Кървенето спря, прошепна Роман. Ласло се заигра с копчето си. Това е добър знак. Кръвното налягане все още е прекалено ниско, измърмори Шана. Сър, мисля, че тъканта се затваря, възкликна Ласло. Да, получава се, обяви Роман. Нека я зашием. 30 минути по-късно, раната на Тони продължаваше да се оправя, но жизнените й показатели все още бяха проблемни.
Преливането бе оставило Иън слаб и гладен, затова той лежеше на леглото, докато изпи няколко чаши синтетична кръв. Ап положителна, в случай че Тони се нуждае от още преливане. От чакалнята се чу радостен вик. Съобщението на Конър за възстановяването на Тони се бе приело добре. Шана поклати глава. Все още не трябва да празнуваме. Тя има температура. Иън отправи безмълвна молитва за Тони, докато слизаше от леглото. Конър му бе донесъл една синя риза от офиса на охраната. Той я облече и надникна през вратата, за да види кой е в чакалнята. Остана с отворена уста. Всички бяха там. Жан Люк и Хедър от Тексас. Ангъс, Ема и Роби. Золтан и Джак също. Изгорените им китки бяха превързани от ласло. Догъл бе там, не наранен. Рамото на Финиас бе превързано. Иън отиде до него. Наранили са те. Това е нищо, Финиас махна пренебрежително с ръка. Стан успя да ме бодне леко, това е всичко. Приключили с него. Ще ми се, Финиас се намръщи. Когато Карлос се превърна в пантера, той откачи и избяга. Изтича направо на паркинга и жените там почти го разкъсаха на парчета, преди да успее да се телепортира. Значи все още е жив. Да, Финиас свира мене и трепна. От сега нататък ще трябва да си пазя гърба. Не се тревожи, каза Догъл. Ние ще ти пазим гърба. Иън забеляза Карлос да стои между Сабрина и Теди. Той сигурно им се бе обадил. Теди се ухили, когато той ги приближи. Ей, човече, чух, че сте победили злите сили. Тони уби и Едрек, каза Иън. Тя бе невероятна. Сабрина изсумтя. Можеше да се убие. Казах и да стои настрана от вас. Вампирите. Около вас не е безопасно. Смъртният свят също е опасен, каза и Карлос. Но Тони няма работа да се опитва да се бие с зли вампири, настоя Сабрина. Тя се вгледа в Иън. Кълна се, ако нещо се случи с нея, ще те съдя до дупка. Аз ще. Тя млъкна, щом Константин се качи на стола до нея. Господи, момченце, как влезе тук? Какво правиш с тези хора? Това са моите приятели, каза Константин. Притеснявам се за Тони. Тони ще се оправи, каза Иън на малкото момче. Просто се надяваше това да е истината. Константин се усмихна на Иън с една от ярките си ангелски усмивки. Добре, аз харесвам Тони. Кой си ти? Прошепна Сабрина. Аз съм Константин. Мама е като теб, а тати е вампир. Очите на Сабрина се изпълниха с ужас. О, боже мой! Тя трепна, когато Константин докосна ръката й. Детето я погледна с големите си сини очи. Всичко ще се оправи. Ужасеното изражение на Сабрина бавно се стопи. Тя погледна надолу към ръката на Константин. Какво направи? Ти бе наранена, каза Тино. Сега по-добре ли се чувстваш? Да, Сабрина го погледна очудено. Така е. Това даде една идея на Иън. Тино, искаш ли да видиш Тони? Константин скочи от мястото си. Да, аз харесвам Тони. Иън взе момчето на ръце. Все още я боли. Мислиш ли, че можеш да я накараш да се чувства по-добре? Ще се опитам. За краткото време, което отне да занесе Константин до операционната, Иън забеляза, че болката от изгаренията му бе намаляла. Здравей, мамо! Здрасти, тате! Константин се усмихна на родителите си. Господи, шана го взе от Иън. Мислих, че до сега си заспал. Искам да видя Тони, обяви Тино. Шана се поколеба. Тя не се чувства много добре, скъпи. Константин засмука долната си устна. Искам да й помогна. Аз харесвам Тони. Добре, скъпи. Шана го остави на леглото, до това на Тони. Той се протегна да я докосне, но издърпа ръката си. Боля я много. Той легна до нея и обви малките си пръсти около ръката й. Вижте това. Роман посочи към мониторите, следящи жизнените й показатели. Температурата изпада, прошепна Шана. Константин се прозя, докато гледаше Тони. Тя ще бъде като мен, клепачите му се затвориха и той заспа дълбоко. Благодаря ти, Тино, Иън поглади русите кадрици на малкото момче. Тони щеше да се оправи. Тя се събуди бавно, сякаш излизаше от дълбока, тъмна дупка. Виж, събужда се. Благодаря ти, Боже! Чу гласа на Карлос, последван от този на Сабрина. Очите й се отвориха. Лицата им изплуваха пред нея, очертанията им бяха размазани и неясни. Тя забеляза друг човек до края на леглото. Иън.
Премигна, опитвайки да се фокусира. Какво не бе наред с очите й? Здрасти, Тони, каза третият човек. О, тя преглътна огорчението си. Здрасти, Теди. Как се чувстваш, Менина? Попита Карлос. Добре съм, поне така мисля. Тя вдигна ръка, за да потърка очите си. Очите ми парят. Опасявах се, че това ще се случи, каза Сабрина. Те не са осъзнали, че носиш лещи. Тя зарови из чантата си и извади едно малко огледало. Тони седна. Внимателно, Карлос хвана дистанционното за леглото. Нека да наглася леглото ти. С механично бучене, горната част на леглото се вдигна, за да подкрепя гърба й. В болница ли съм? Попита Тони. Не, това е операционната стая в Роматех, обясни Карлос. Иан те доведе тук. Тони се опита да се съсредоточи върху огледалото. Тя свали една от лещите и я подаде на Сабрина. Къде е Иан? Колко е часът? Тя свали и другата леща. Малко след пет. Сабрина хвърли лещите в кошчето. Сутринта. Тони премигна. След обед, каза Теди. Спа цял ден. Тони го погледна. След това насочи погледа си към Карлос и Сабрина, преди да огледа стаята. О, господи! Какво не е наред? Сабрина побърза да дойде до нея. Зрението ми. То е. Перфектно е. Без лещите. Тя подаде огледалото на Сабрина и се огледа отново из стаята. Зрението й бе повече от перфектно. Можеше да прочете ситния шрифт на плаката от другата страна на стаята над мивката. Там се описваше правилната процедура за миене на ръце. Тони улови как Карлос и Сабрина си разменят притеснени погледи. Нещо не бе наред. Тя повдигна чершафа и одеялото, за да се погледне отстрани. Последния път, когато го бе направила, в нея имаше забит кинжал. Докосна леко мястото, очаквайки да усети някаква болка. Нищо. Под чершафа тя издърпа болничната нощница и погледна. Там имаше лек белег, едва забележим. Докосна го. Нямаше болка или чувствителност. И всички следи от ухапване по гърдите й бяха изчезнали. В нея се надигна тревога. Трябва да е спала седмици, за да бъде толкова възстановена. Колко време бях без съзнание? В кома ли съм била? Менина, Карлос докосна ръката й. Беше ранена миналата вечер. Миналата. Но това няма смисъл, тя хвана ръката му. Кажи ми какво се случи. Той трепна. Тони, успокой се. На път си да струшиш костите ми. Тя пусна ръката му. Безпокойството й нарасна в пълна паника. Нараних ли те? Карлос размърда пръстите си. Изглежда си доста по-силна. О, боже мой! Сабрина отстъпи назад с разширени от страх очи. Някой ще ми каже ли какво се е случило? Тони хвана преградата на леглото, за да я свали и да стане от леглото. Натисна я леко и тя се чупи цялата. Сабрина ахна. Тя е суперуман. Обяви Теди, ухилен. Какво? Тони пусна преградата на леглото и тя падна на пода. О, не! Превъзходно зрение, супер сила. Дали още беше жива? Тя докосна зъбите си, за да види дали няма да намери остри кучешки зъби. Успокой се, Менина, Карлос я потупа по рамото. Ти не си вампир. Тя въздъхна с облегчение. О, слава на Бога! Не, че имам нещо против тях. В действителност ги харесвам и обичам Иан. Но наистина не би ми харесало да умра и да пропусна живота. Имам предвид, радвам се, че все още съм жива. Наистина обичам да ям. Господи, тя бърбореше като идиот. Просто съм толкова объркана. Как оздравях толкова бързо? Точно тогава Иан влезе в стаята, носейки две вази с цветя. Той се ухили на Тони. Будна си. Как се чувстваш? Зрението ми е перфектно. Тя го огледа. Той изглеждаше прекрасно в дънките и синия си пуловер, който подчертаваше очите му. Това е добре. Иан остави вазите на шкафа. Преди нямах перфектно зрение, каза Тони. Какво си и направил? Настоя да узнае Сабрина. Тя разкъсва мебели с голи ръце. Тя е суперуман, обяви Теди. Иан погледна към счупената преграда на пода. Беше случайност, каза Тони. Не исках да го направя. Просто я натиснах леко и... Иан кимна. Мислихме, че нещо подобно може да се случи. Може да имаш повишени сетива и способности. Тони преглътна трудно. Какви способности? Ще бъдеш много силна и бърза, Иан тръгна към нея.
Константин бе този, който ни накара да го осъзнаем, когато каза, че ще си като него, смъртна, но с специални сили. Надявам се, че нямаш нищо против. Да има нещо против. Попита Теди. Това е страхотно. Тони ще бъде като биомеханичната жена звезда, но без металните части. Звезда героиня от американски сериал. Б. Пере. Тони стоеше там изумена. Погледна към Сабрина, а приятелката я наблюдаваше шокирана. Как? Какво направихте? Направихме ти преливане на кръв, Иан приседна на края на леглото. Моята кръв. Напълнили сте я с вампирска кръв? Попита Карлос. Страхотно, прошепна Теди. Да не се опитваш да я превърнеш във вампир. Попита Сабрина. Не, Иан сложи ръка на крака на Тони. Просто се опитвахме да я излекуваме. Вампирите се лекуват естествено по време на сън, заради кръвта си. Решихме, че моята кръв може да помогне на Тони да се излекува. Така и стана. Почти. Той свира мене. Константин също помогна. Сабрина се приближи до леглото. Онова мило момче е помогнало да излекувате Тони. Той. Той помогна и на мен. Срещнала си Константин. Попита Тони. Сабрина кимна. Ти беше права. Той наистина е много специално дете. Тя се обърна към Иан в края на леглото. Значи Тони все още е смъртна. Да. Напълно нормална, като изключим това, че има някои допълнителни способности. Не сме напълно сигурни какви сили ще има. Тони легна назад в леглото. Дали щеше да може да левитира или да се телепортира? Аз наистина съм супер-уман. Иан се усмихна. Просто съм доволен, че не те изгубих. Никога не съм бил толкова оплашен през живота си. О, Иан! Тя протегна ръка към него и той се плъзна по леглото, за да хване дланта и да я целуне. Ти как си? Имаше толкова много ужасни изгаряния. Всички заздравяха. Той се наведе още по-близо и целуна челото й. Сигурно си гладна. Карлос кимна на Теди и Сабрина да дойдат с него. Ще ти намерим някаква храна. Ще се върнем, Сабрина я погледна притеснено и излезе от стаята. Иан я огледа внимателно. Как се чувстваш, съкровище? Прекрасно, тя обви ръце около врата му и го прегърна. Толкова се радвам, че всичко свърши. И обичам тези цветя. Мога да ги подуша от тук. Да, имаш по-развити сетива. Белите лилии са от мен, а червените рози са от Ванда. Ванда. Иан се ухили. Излъчиха как уби и Едрекянов по ДВК. Ти си герой. А Ванда е много щастлива от смъртта му. Мисля, че има някаква лоша история с него. Както и да е, тя искаше да ти предам, че е грешала за теб. Каза, че сме идеални един за друг и трябва да ми се нахвърляш при всеки удобен случай. Това ли каза? Устата на Иан трепна. Е, аз добавих последната част. Тони изсумтя. Радвам се, че Ванда е решила, че съм достатъчно добра. Поне сега ще е така, когато имам някои вампирски способности. Винаги ме е дразнило това, че вие момчета сте по-силни. Тони, не казвай това. Аз никога не съм те считал за нещо друго, освен достойна. Ти винаги си била смела и безстрашна. Спаси приятелката си от алчния и Чичо. И виж какво направи миналата нощ. Ти победи контрола на Едрек. Той отчаяно се опитваше да те спре да не го пробудеш с кола, а ти не спираше да приближаваш. Беше невероятно. Не знам как го направи. Ти не знаеш как. Тя докосна лицето му. Беше много просто. Любовта ми към теб бе много по-силна от неговата омраза. Иан хвана ръката и я целуна. Обичам те, Тони. Възхищавам ти се и те уважавам. Точно такава, каквато си. Не се нуждаеш от вампирска кръв, която да тече във вените ти, за да бъдеш достойна. Ти винаги си била супер жена. Сълзи изпълниха очите й. Заслужавам да бъда обичана. Иан стисна леко ръката й. Трябва да ти кажа, че новите ти способности може и да не са постоянни. Телата ни подменят кръвта си с времето. Разбира се, ако искаш да останеш с някои вампирски сили, аз ще бъда щастлив да споделя кръвта си с теб. Аз също ще споделя моята с теб, тя се усмихна. Стига любовта ни да е постоянна, това е всичко, което има значение. Той я придърпа в обятията си. Винаги ще имаш моята любов. Епилог. Коледа. Облечен в костюм на дядо Коледа, Иан остави на изтъркания килим голямата си червена торба.
Той се бе телепортирал заедно с Тони, която бе облечена в елфски яси костюм под червеното си вълнено пълто. Дървената къща в провинциална Вирджиния бе малка, достатъчно малка, че се наложи да са много тихи. Той можеше да чуе как родителите хъркат в близката спалня, а четирите им деца спяха във втората спалня. Сабрина им бе дала информация за семейството. Бащата бе ранен в инцидент във фермата и те едва свързваха двата края. Под коледното дърво имаше само четири малки подаръка обвити във вестник. Иан отвори торбата си, а Тони му помогна да извади няколко кутии с топли зимни дрехи. Пластмасова торба, в която имаше замразена пуйка. След това дойде ред на играчките, видеоигра, няколко книги и красива кукла за малкото момиче. С празна торба, Иан хвана Тони, за да се телепортират. Тя посочи към покрива. Правейки кисела физиономия, той изпълни желанието й. Приземиха се на покрива, в сняг до колене. Той я задържа здраво. Защо искаше да дойдем тук? Това е повече в стила на дядо Коледа. Къде ще идем сега? Обратно в Роматех. Торбата ми е празна, той докосна червения й нос. Сигурна ли си, че искаш да пътуваш с мен? Изглеждаш полузамръзнала. Така е, но това е прекалено готино. Като си помисля за тези хора как се събуждат сутринта и намират всички неща. Страхотно е. Тя обви ръце около врата му. Внимателно, той разшири позицията си. Тези покриви могат да са доста хлъзгави. Тони се сгуши в него, след това погледна надолу. Или имаш нещо в джоба, или си се въодушевил. И двете. Той бръкна в джоба на червените си панталони и напипа малката черна кутийка. Дали трябваше да й го даде сега? Когато се върнат в Роматех, ще бъдат заобиколени от шумни хора, бързащи да раздадат подаръците тази нощ. Той се огледа наоколо. Звездите блестяха в ясното небе. Лунната светлина огряваше покритите с сняг пасища. Въздухът ухаеше на кедър и пресен сняг. Мястото е прекрасно, нали? Да. Много спокойно. Тя облегна глава на рамото му. Имам подарък за теб в градската къща. Но преди да ти го дам, се надявах, че ще ми разкажеш за онзи твой сън, който имаше за мен. Той целуна челото й. Сънувах, че си бременна. С нашето дете. Наистина ли? Тя се отдръпна назад, за да го погледне. Защо не ми каза? Не исках да те тласкам към нещо, което ти може би не желаеш. Макар че той се надяваше, че тя ще иска деца. Иан извади черната кутия от джоба си. Имам подарък за теб, ако го желаеш. Надявам се, че ще ти хареса. Той отвори кутийката и показа пръстена. О, Боже, тя взе кутийката. Толкова е. Красив. Иан падна на едно коляно. Дай то на Лин Дейвис, ще се. Под него снегът се размърда, после изведнъж част от него се плъзна надолу по покрива, отнасяйки Иан със себе си. Иан? Извика тя. Той полетя през ръба на покрива и падна по гръб върху големия куп от сняг. Ох! Иан видя как Тони се спуска по покрива като сърфист. Тя скочи от ръба и се приземи близо до него. Смееше се. Това да си супер уоман си има своите предимства. Добре ли си? Опитвах се да ти предложа. Той започна да се изправя. Да. Тя се хвърли върху него, блъскайки го отново в снега. Да, ще се омъжа за теб. Иан се ухили. Надявам се, че не сме изгубили пръстена. Не. Ето го тук. Тони му показа кутийката. Той издърпа ръкавицата й, за да може да го постави на пръста й. Не знаех какво друго да ти взема за Коледа. Тя го прегърна там, сред снега. Единственото, което искам за Коледа, е моят вампир.